33. Тогава директорът на консулски операции реши да следва инстинкта си. Питър Мейсън Пейн беше извън играта, Роланд Васкес Рамирес, малко вероятен, но Брус Уидърс го притесняваше. Говореше бързо и ловко се измъкваше, а цялата история за безутешната вдовица с три деца, омъжена за престарял армейски генерал заради материалната изгода, изглеждаше доста съмнителна. За Уидърс не бе трудно да се свърже с съпругата на генерала по телефона в колата й, например. Прибира се у дома за 20-25 минути. Повече от достатъчно, за да се дадат инструкции на самотната генералска съпруга. Може би отговорът трябваше да се търси другаде. На източния бряг на Мериленд, прибившата жена на Брус Уидърс. Сорансън отново вдигна слушалката, като се надяваше името на Уидърс да фигурира в указателя, все пак имаше дъщеря в пубертетна възраст. До нейното име фигурираше и друго, Макгроу. Макгроу Уидърс. Да. Ало? Промърмори сънен глас. Простете ми, госпожице Макгроу, че ви се обаждам по това време, но случаят е спешен. Кой се обажда? Заместник директорът Кърнс от ЦРУ. Обаждам се във връзка с бившия ви съпруг, Брус Уидърс. Кого е прецакал този път? Попита почти заспалата бивша госпожа Уидърс. Може би правителството на САЩ, госпожице Макгроу. Благодаря ви, че ме нарекохте госпожица, мисля, че го заслужавам. Разбира се, че е прецакал правителството, как иначе? Той винаги прави така, размахва значката от ЦРУ и не говори много, прави се на Ченге Супермен. Използва ли е управлението за собствено облагодетелстване? Вижте, господине, моето семейство има връзки с цял Вашингтон. Когато разбрахме, че спи с всяка секретарка и блондинка, която работи в тайните служби, баща ми каза, че трябва да се отървем от него. Това и направихме. Но има право да посещава детето ви. Само под най-строг надзор, уверявам ви. Страхувате се да не й направи нещо лошо. Боже мой, разбира се, че не. Мисля, че Кимбърли е единственият човек на света, с когото това копеле може да общува нормално. Какво имате предвид? Тя е дете, а прегръдките й сякаш заличават всичко мръсно в него. Кое му е мръсното, госпожице Макгроу? Той е най-големият мръсник на света. Не мога да ви опиша колко мрази хората. Мрази черните, или, както той се изразява, мръсните негри, мрази жабарите, дръпнатите очи, сиреч азиатците, латиноамериканците, евреите, всички, които не са бели и християни, въпреки че той определено не е християнин. Иска да бъдат унищожени. Това е неговото кредо. Предположението се оправда. Звезда, звезда, звезда. В Париж беше 4 след обед, тежките удари на стенния часовник отекнаха в квартирата на посланика Даниел Кортланд в Американското посолство. Самият той, без сако, поразкопчана сине оксфордска риза, която откриваше превръзката на гърдите и лявото му рамо, седеше до старинната маса, която му служеше за бюро, и говореше по телефона. Отсреща, в голямата стая с тапицирани с брокат мебели, седяха друикарин и тихо разговаряха. Как е ръката ти? Попита Дру. Много добре. Но краката още ме болят, отвърна Карин и се усмихна. Казах ти да си свалиш обувките. Щях да си разраня стъпалата, скъпи. Колко време вървяхме по Лакост, преди да се обадиш на Клод да ни изпрати кола? Мисля, че почти 40 минути. Не можех да се обадя на Дърбейн. Още не знаем дали е сигурен. А Моро се занимаваше с нашия нацистки проповедник. По пътя видяхме три патрулни коли. Сигурна съм, че някоя от тях би ни устроила. Бяхме петима, единият от неонацистите беше ранен. А и Клод ни беше благодарен, че сме го изчакали. Какво направи Дьозием в Шато Дьо Венсан? Прегледали са целия парк, но не са открили нито един въоръжен човек. Странно, намръщи се Девриз. Сигурна съм, че там възнамеряваха да ме убият. Такъв беше планът, който Кьоник ми описа. Чудя се какво се е случило. На входната врата се позвани. Латъм стана от креслото и погледна Кортланд. Той кимна, продължаваше да говори по телефона. Дру отиде до вратата, отвори я и пусна Стенли Витковски. Нещо ново. Попита Дру. Ще изчакам посланикът да си свърши разговора. Той също трябва да чуе. Успяхте ли да си починете? Да, Стенли, отвърна Карин от креслото. Посланикът Кортланд бе така любезен да ни предложи стаята си за гости. Веднага заспах, а нашият приятел се залепи за телефона.
На кого се обади? На Сорансън. И той бележи напредък. Нещо ново за убийца. Хванал го е натясно. Няма да се измъкне. Даниел Кортланд затвори телефона, обърна се тромаво на стола си, за да поздрави Витковски и болезнено потрепери. Здравейте, полковник, какво стана в болницата? С това се занимават британските ми шест, сър. Появи се един пулмолог на име Удуард от Кралския хирургически колеж. Твърдеше, че Министерството на външните работи го е изпратило да прегледа госпожа Кортланд по ваша молба. Сега работят по въпроса. Не съм отправил подобна молба, каза посланикът. Не познавам никакъв доктор Удуард, още по-малко от Кралския хирургически колеж. Знам, каза Витковски. Френско-американската охрана в болницата го спря тъкмо, когато смяташе да инжектира стрихнин на подставената госпожа Кортланд. Смела жена. Как се казва? Московиц, сър. От Нью-Йорк. Покойният ти съпруг е бил френски равин. Доброволно се зае с задачата. В такъв случай трябва да получи възнаграждение. Може би едномесечна ваканция с заплащане на всички разходи? Ще обсъдим предложението, сър. А вие как сте? Ще се оправя, нищо сериозно. Имах късмет. Не вие бяхте мишената, господин посланик. Да, разбирам, тихо каза Кортланд. Какво ще кажете да обсъдим положението, а? Госпожа Девриз току-що ми каза, че ви е много благодарна за поканата. Могат да останат тук колкото е необходимо. Предполагам, че вашата охрана е на мястото си. Тук има цял взвод морски пехотинци, сър, готови да извадят оръжието си при най-малкия шум. Добре. Седнете, приятели. Хайде да направим равносметка. Какво е положението? Говори пръв, Стенли. Да започнем от болницата, заговори Витковски и седна в креслото до Карин. Много е неприятно, но британският белодробен лекар, въпросният Удуард, е бил назначен от Кедеорсе за лекуващ лекар на госпожа Кортланд. Както и да е, съобщението се получи много късно, след като лекарът беше вече пристигнал. Това ме поразява. Възкликна Кортланд. Лондонското време е с един час по-назад от това в Париж, господине, каза Лата ми седна. Може би е станала грешка, но вие сте прав, много е неприятно. Може и да не е така, намеси се Девриз и всички погледи се обърнаха към нея. Възможно ли е да имаме приятел сред английските неонацисти? Какъв по-добър начин да насочиш вниманието към убийца от това да задържиш едно разрешение, за да го изпратиш подозрително късно? Много е сложно, Карин, възрази полковникът. И има голяма опасност да се сгреши. Веднага могат да открият картицата. Тъкмо на това разчитаме, стан, на грешките. Урок ли се опитваш да ми дадеш? Хайде, стан, настоя Дро. Може и да е права. Да, така е, но за лош късмет на този етап не можем да го разберем. Защо? Можем да потърсим следата. Кой в Кедеорсе е дал разрешително на Удуард за болницата, въпреки че е било късно? Тъкмо това не можем да разберем. Изпратено е от офиса на Анатол Бланшо, член на камарата на депутатите. Моро го е проследил. И какво? Нищо. Този Бланшо никога не е чувал за доктор Удуард. Няма и запис на телефонно обаждане от неговия офис до болницата Хертфорд. Всъщност, Бланшо се е обаждал в Лондон един единствен път, преди година, от домашния си телефон, за да заложи Флатброукс на ирландските тотализатори. Значи неонацистите просто са избрали някакво име. Изглежда, че е така. По дяволите. Не каза ли, че си напреднал? Да, но не с Удуард. А с кого тогава? Намеси се Кортланд. Имах предвид пратката на агента Латън за Диозием в ранните утринни часове, сър. Лутеранският свещеник ли? Попита Карин. Кьоник проговори, отвърна Витковски. И какво ти каза? Наведе се напред Дру. За Траупман. И преди сме чували това име. Хирургът от Нюрнберг. Попита Латън. Важната нацистка клечка, която Сорансън изкопа от. Той млъкна и безпомощно погледна към посланика. Знам, Дру, тихо изрече Кортланд. От законния опекун на жена ми в Централия, Илинойс. Лично говорих с господин Шнайдер. Сега той е старец с много болезнени спомени, но каквото и да казва, надявам се, че говори истината. Със сигурност е казал истината за Траупман, намеси се полковникът.
Преди няколко дни Моро е бил в Мюнхен и се е срещнал с бившата жена на Траутман. Тя го е потвърдила. Знам, тихо каза посланикът и кимна. Траутман е участвал в осъществяването на операция Зонен Киндер в целия свободен свят. Какво е научил Клод от лутеранския свещеник? Попита Карин. Кьоник и други като него на най-високо равнище се страхуват от Траутман и му правят услуги, кой както може. Моро смята, че Траутман участва по някакъв начин в ръководството на неонацисткото движение, като поставя всеки на мястото му. Нещо като неонацистки Распутин. Предположи Девриз. Фигура, недосегаема за императорския трон, която го контролира. Разбрахме, че има нов фюрер, каза Витковски. Но нямаме представа кой може да бъде. Даниел Кортланд направи усилия и бавно се надигна от стола си. Може би ще ви бъде интересно да научите, че говорих по телефона с Уесли Сорансън, който временно е поел управлението на някои тайни служби. Както и да е, но след като изляза от стаята, вие, господин Латъм, ще трябва да му се обадите от този телефон, скрамблерът е включен, и да чуете това, което той иска да ви каже. А сега, ако позволите, ще се оттегля в библиотеката, където има бар. По-късно, ако желаете да си побъбрим, можете да заповядате. Посланикът неуверено прекоси стаята, излезе и плътно затвори вратата след себе си. Дру скочи от стола и се втурна към телефона. Уес, аз съм. Какви са тези потайни истории? Посланикът Даниел Кортланд излезе ли от стаята? Да. Какво има? В случай, че този разговор се подслушва, аз, Уесли Тиадър Сорансън, директор на консулски операции, съм готов да поема пълната отговорност за това, съгласно член 73 от статута на тайните служби за вземането на еднолични решения в областта на... Хей, говориш с мен, по дяволите? Млъкни. Какво има, Уес? Сформирай група, която да отлети за Нюрнберг. Заловете доктор Ханс Траутман и го докарайте в Париж. 34. Робърт Дърбейн седеше в офиса до запечатената врата на отдела за свръзка. Беше разтревожен. Тревожеше го нещо повече от обикновено предчувствие, защото предчувствията са абстрактни и се предизвикват от какво ли не, от разстроен стомах до лошо настроение поради домашен скандал. Този път стомахът му беше съвсем наред, а от 24 години насам жена му беше най-добрият му приятел. За последен път се бяха скарали, когато дъщеря им се омъжи за рок-музикант. Тя беше съгласна, той – не. И загуби. Бракът излезе повече от сполучлив, а дългокосият им зет направи хит и за един месец свирене в Лас-Вегас спечели повече пари, отколкото Боби Дърбейн, за половин век. Никаква логика нямаше на този свят. Но защо сега се чувстваше толкова неудобно? Вероятно заради молбата на полковник Витковски да се направи компютърна разпечатка на всички телефонни обаждания от отдела за последните 7 дни. Неудобството нарасна и от потайното, доста странно поведение на Дру Латъм, човек, когато Боби смяташе за свой приятел. Друго отбягваше, а това никак не му беше присъщо. Дърбейн бе оставил две съобщения за Латъм, едно в апартамента му на Рю Дюбак, който още беше в ремонт, и едно в отдела за свръзка на посолството. Нямаше отговор, а Боби знаеше, че Дру е в посолството, че цял ден не е излизал, че се е затворил в апартамента на посланика. Дърбейн научи за неприятния инцидент от миналата вечер, жената на Кортланд била тежко ранена при терористично нападение. Нямаше големи шансове да оживее. И все пак не беше в стила на Латъм да пренебрегва съобщенията на своя приятел. Особено като се има предвид, че преди няколко дни Боби му бе спасил живота. Нещо не беше наред. Беше се случило нещо, за което Дърбейн не знаеше и нямаше друг начин да разбере, освен да се обади. Той вдигна слушалката на телефона си, от него можеше да се свърже с всеки телефон в посолството и набра номера на апартамента на Кортланд. Да. Господин посланик, обажда се Робърт Дърбейн от отдела за свръзка. Здравей, Боби, колебливо започна Кортланд, как си? Мисля, че аз трябва да ви попитам, сър. Нещо не беше наред. Невъзмутимият служител на държавния департамент се чувстваше неловко. Имах предвид състоянието на съпругата ви, господине. Чух, че е в болница. Правят всичко възможно. Благодаря ти за любезността. Има ли нещо друго? Да, сър. Предполага се, че никой не би трябвало да знае, но аз работя с полковник Витковски и ми е известно, че Дру Латъм е жив.
Известно ми е също така, че в момента Дрю се намира у вас. Бих желал да говоря с него. Изненаден съм, господин Дърдейн. Изчакайте за момент, моля. Гласът на посланика се изгуби. Тишината изнервяше Боби, явно обсъждаха ситуацията и вземаха някакво решение. Накрая се обади Дрю. Здрасти, Боби. Оставих ти две съобщения. Не ми се обади. Затънал съм до гуша, много съм объркан. Мога да си представя. Както и да е, мисля, че трябва да поговорим. Така ли? За какво? Точно това бих искал да разбера. Не ме бива много в кръстословиците, нали знаеш? Искам да говоря с теб, но не по телефона. Може ли? Изчакай, моля те. Отново настана тишина, но този път по-кратка от предишната. Има един асансьор, който спира на твоя етаж. Ще слязат трима морски пехотинци. Разчисти коридора. След 5 минути ще дойдем. Какво толкова има? Тихо попита Дърдейн. Да не би да съм се превърнал в опасен човек. После ще говорим, Боби. След 7 минути и 28 секунди Дрю седеше на единствения стол пред бюрото на Дърдейн. Офисът му беше претърсен от морските пехотинци. Нямаше оръжие. Какво, по дяволите, означава това? Попита служителят в отдела за свръзка. Какво съм направил, с какво съм предизвикал тази гестаповска проверка? Мисля, че каза точната дума, Боби, гестапо. За какво говориш? Познаваш ли жена на име Филис Кранстън? Разбира се. Секретарката на онзи. Как му беше името? Третото или четвъртото аташе след заместника на посланика. Тя спомена ли ти нещо за полковник Уебстър? Кой е? Къде живее? Да, каза ми, но всъщност нямаше нужда да ми казва. Какво имаш предвид? Кой според те пореждаше връзките между посолството и въпросния полковник Уебстър? С вашите постоянни премествания от хотел на хотел и Витковски не можеше да се оправи. Значи всичко е било скрито покрито. Защо според теб бях толкова груб с Кранстън? Не знаех, че си бил груб. Настоях да ми каже откъде е научила това. Дори заплаших, че ще я разкрия. Тя каза ли ти? Размекна се, разплака се и започна да дрънка някакви религиозни дивотии. Предната вечер беше пила, не можеше да се защити. Добре я познаваш. Искаш да ти кажа всичко, така ли, Дрю? Тъкмо за това съм тук, Боби. Отидохме с жена ми на един от онези приеми в посолството. Тогава Марта, така се казва жена ми, забеляза Филис да се навърта около бара и да се налива. През последната година майка ми бе живяла у нас, беше алкохоличка. Марта каза, че трябва да се опитам да помогна на Филис. Аз се опитах и очевидно се провалих. Значи не си споменавал пред никого за мен. Боже мой, не. Дори когато онзи глупак, за когото Кранстън работи, започна да души наоколо. Казах му, че нямам никаква представа кой се занимава с теб. Бях благодарен, че Фили се разбрала за какво говоря, когато и казах да си държи езика зад зъбите. А защо се интересуваше аташето? Причината изглеждаше най-обикновена, отвърна Дърбейн. По дяволите, каза, че някакъв френски предприемач се свързал с него и го помолил да инвестира парите си в недвижим имот. Та той помислил, че твоят екип може да провери този човек. Кранстън каза, че прекарвал повечето време в обеди с парижки бизнесмени, отколкото с хора, които биха могли да свършат работа. Защо не е отишъл при Витковски? Това не е тайна, той не може да използва служители на посолството за лични сделки. А ти имаш правото да съветваш персонала относно поведение, финанси и така нататък. Дрю се облегна, погледна към белия таван и шумно въздъхна. Дължа ти извинение, Боби. Когато научих от Филис Кранстън, че ти си един от двамата, на които е казала за мен, направих погрешно заключение, много набързо, затова сгреших. Помислих, че има някаква връзка с събитията от вечерта, когато проклетите нацисти едва не ме убиха в колата на посолството. Как се казваше онзи кучи син? Сизет Волф. Стори ми се, че времето е било лошо изчислено. Наистина беше лошо изчислено, съгласи се Дърбейн. Имаше една важна причина, поради която нацистите стигнаха там преди нас. Как стана това? Открихме го на следващата сутрин. Вписано е в доклада. Сизет Волф беше нагласил твой радиопредавател на високи честоти и го беше включил на предаване. Неговите приятели са чули всичко,
което си казал от момента, в който си излязъл от посолството. Когато ми се обади за подкрепление, те са се размърдали. Боже, толкова е просто. Ако беше погледнал предавателя, щеше да видиш, че червената лампичка за предаване свети. Подяволите. Но все пак е странно, нали? Защо нацистите са се лепнали за Филис Кранстън? Какво странно има? Тя е нестабилна, за тях това е добре дошло. А шефа ти? Мисля, че няма връзка. Точно това е връзката, приятелю. Боже мой! Дърбейн забеляза отвлечения поглед на Лата ми каза. Концентрирай се върху двамата едновременно. Притисни и алкохоличката, и началника й. Той е алчен и амбициозен. Единият от двамата ще се пречупи. Но не се престаравай. Няма да постъпя така с нея, Боби. Ще проверя шефа й. Свържи се с него и му кажи, че си говорил с някого от моите хора, някой, който работи за мен. Кажи, че моят помощник се е съгласил да направи справка на няколко банкери. Нека ти даде името на предприемача. Не те разбирам. Ако не ти посочи името, значи няма такъв. Ако го посочи, значи някой стои зад него. Веднага ще му се обадя. Дърбейн вдигна слушалката и се свърза с офиса на аташето. Филис, Боби се обажда. Свържи ме с онзи идиот. Нищо общо няма с теб. Здравей, Банкрофт, обажда се Дърбейн от отдела за свръзка. Току-що говорих с главния специалист по разследванията от отдела на Латъм. Много е зает, но каза, че може да направи проверката, която ти искаше. Как се казваше онзи агент по недвижимите имоти, който те беше помолил да инвестираш? Разбрах, да, разбрах. Ще му кажа. Пак ще ти се обадя. Дърбейн затвори телефона и записа нещо на едно листче хартия. Казва се Волтерен, Пикон Волтерен, от едноименната компания. Банкрофт каза да предам на твоя човек, че неговият консорциум притежава изключителните права върху близо 20 000 квадратни мили имоти в долината на Луара, по избор. Интересно. Възкликна Лата ми заби поглед в стената. От години се говори, че тези стари замъци се рушат, а никой не се наема да ги реставрира. Освен това, предприемачите много искат да купят земята и да я застроят с хиляди малки имения, от които могат да извлекат огромна печалба. Мога да вложа някой и друг долар или да подхвърля идеята на зет ми. На зет ти ли? Попиталата ми погледна към Дърбейн. Няма значение. Кажи ми, какво ще правим с този Волтерен? Ще го предадем на Витковски, а той – на Моро от Дьозием. Трябва основно да се проверят и Волтерен, и тези изключителни права върху долината на Луара. Какво общо има едното с другото? Не знам, просто искам да го проверим. Запомни, Боби, изобщо не съм слизал долу, защото съм мъртъв. Звезда, звезда, звезда. Беше 9:30 вечерта. В квартирата на посланика бяха сервирали чудесна вечеря за Друикарин. Келнерите от кухнята на посолството бяха подредили масата в трапезарията. Имаше свещи и две бутилки вино. Едното, червено с стайна температура за бифтека на Латъм, другото, охладено шардоне за филето на Девриз. Даниел Кортланд не вечеряше с тях, тъй като се подразбра, че ще дойде полковник Витковски и ще се обсъждат стратегии, с които посланикът не бива да бъде запознат. Дру, започна Карин след кратка пауза. Обадили се на родителите си, за да им кажеш истината за теб и Хари? Не, още не му е дошло времето. Това е много жестоко. Не бива да ги пренебрегваш, сигурно са съсипани. Бих могъл да се доверя на Бет, но не и на баща си. Той е много открит човек и не симпатизира на властите. Цял живот се е борил срещу политиката на колежа, която ограничаваше археологическите изследвания в чужбина. Вероятно ще поиска да се направи проверка, а аз не мога да допусна това. Някой позвани на вратата. Един от келнерите моментално излезе от кухнята. Очакваме полковник Витковски, каза Латъм. Да, господине. След 12 секунди шефът на охраната влезе в трапезарията и неодобрително огледа масата. Какво става тук, подяволите? Троснато попита той. Вече се държите като дипломати, така ли? Ако искаш нещо, веднага ще ти поръчаме, каза Карин. Не, благодаря. Хапнах чудесна пържола в офиса, докато чаках Моро, отвърна полковникът и стана. Какво каза Моро? Сериозно попита Латъм. Този Волтерен изглежда чист, но има някои неизяснени неща. Направил е състояние от нови строежи край Париж и много от хората, инвестирали при него, също са забогатели.
Е, и други го правят. Но не в тези среди. Той е млад и нахален. Какво странно има в това? Дядо му е бил член на Милис. На кое? На френската пронацистка полиция по време на войната, обясни Карин. Сформирана е от германците като опозиция на съпротивата. Без тях нацистите не биха могли да владеят положението в окупираната страна. Измет? И какво значение има това, Стенли? Основните инвестиции на Волтерен идват от Германия. Германците купуват всичко, което могат. И долината на Луара ли? Притежават я почти изцяло, по дяволите, по неголемите имения край реката. Имаш ли списък на имотите? Да, полковникът бръкна във вътрешния джоб на сакото си, извади сгънат лист и го подаде на Дру. Не знам какво можем да научим от това. Повечето са собственост на богати семейства от поколения насам. Някои са иззети от правителството поради неплатени данъци, други са купени от кинозвезди и най-различни знаменитости. Голяма част са обявени за продажба. Има ли генерали в списъка? Както виждаш, 15 или 20, но те са купили парцели от 5-6 акра и си плащат данъците. Има още поне дозина други генерали и адмирали, наградени с доживотни имения като благодарност за приноса им към Република Франция. Откачена история. И ние си имаме няколко хиляди важни клечки от армията, които живеят в хубави къщи край военните бази много след като се пенсионират. Не е необичайно, дори е справедливо, като помислиш. През целия си живот те успяват да постигнат само малка част от това, което постигат останалите в частния сектор и не могат да си позволят да живеят дори в Скарсдейл, Нью-Йорк. Никога не съм мислил за това. След 18 месеца ще направя 35 години служба и единственото нещо, което мога да осигуря на децата и внуците си, е приятно прекарване в Париж. Ако някой от тях поиска да му заема 50 000 долара за борсова операция, аз ще се разоря. Кажи, Стенли, защо на някои места липсват имената на жителите? Казала там, като преглеждаше списъка. Това е разпоредба на КДОРСЕ. У нас се прави същото. Можем ли да получим тези имена? Предполагам, че Моро може. Помоли го. Ще му се обадя сутринта. А сега да поговорим за операцията по залавянето на доктор Ханс Траупман от Нюрнберг. Ще ни трябват петима, не повече, каза Дру и остави списъка на масата. Всеки трябва да говори свободно немски и да е минал физическа подготовка, да няма женени с деца. Намерих двама от НАТО, с теб и мен стават четирима, има и един кандидат от Марсилия, който би могъл да свърши работа. Чакайте. Намеси се, Карин. Аз съм петият човек, дори е по-добре, че съм жена. Откажете се, госпожа. Мога да се обзаложа, че Траупман се охранява много строго. Моро проверява това, каза полковникът. Разбира се, той би желал лично да ръководи операцията, но КДОРСЕ и френското разузнаване в чужбина могат да го разкрият. Все пак нищо не му пречи да ни помага. До 24 часа той ще получи доклад за ежедневната програма и охраната на Траупман. Идвам с теб, Дру, спокойно каза Деврис. Не можеш да ме спреш, така че не се опитвай. Защо, за Бога? Заради много причини, една от които не ти е известна. Какво? Ще ти кажа, когато му дойде времето. Що за отговор е това? Мислиш ли, че ще се примиря с него? Ще ти се наложи. Ако не се съгласиш, ще се разделим и никога повече няма да ме видиш. Толкова ли е важно това за теб? Каква е тази причина, която не ми е известна? Скъпи, просто трябва да приемеш някои неща. Слушай, момче, намеси се Витковски. Тази идея не ми допада особено, но тя има и своите добри страни. Понякога жените успяват да проникнат там, където мъжете не могат. Какво предлагаш, по дяволите? Щом е решила, че ще дойде с нас, може да ни бъде полезна. Могат да я убият. Всички ни могат да убият. Тя има същото право на това, каквото имаш и ти. Ти си изгубил брат си, тя, съпруга си. Звезда, звезда, звезда. Във Вашингтон беше 5 без 20 минути преди трескавото движение на пиковия час да нахлуе по улиците и секретарки, машинописки и чиновници да хукнат към гаражите, паркингите и автобусните спирки. Уесли Соренсън бе излязъл от офиса си и вече беше в лимузината. Не се прибираше у дома, жена му знаеше как да се оправя с спешните обаждания, да отделя по-важните и да ги прехвърля в колата.
директорът на консулски операции отиваше на среща с Нокс Талбът в Лангли, Вирджиния. Шефът на ЦРУ се бе обадил преди час. Капанът, който бяха заложили за Брус Уидърс, главния заподозрян в убийството в затвора, можеше да е свършил работа. Талбът бе заповядал да подслушват телефона на Уидърс. В 14 часа и 13 минути след обед се обади жена, която се представи като Сузи. Нокс пусна записа на Уесли по личния му телефон. Здрасти, скъпи, Сузие. Извинявай, че те безпокоя на работното ти място, миличък, но се видях с Сидни и той ми каза, че е намерил онази старата ратайка. Сребристият Остин Мартин DB3. Ако търсиш него, проследил го е. Хей, това е колата от Голдфингър. Не иска да ти я докара, затова ти трябва да го потърсиш на онова място в Лудбридж в 17:30. Да изпратим ли няколко по-здрави момчета да го проследят, Уес? Предложи Талбът. Добре, Нокс, но защо? Човекът може да е фашист и крадец, но какво от това, че си купува луксозна английска кола? Сетих се, че притежавам компания за производство на авточасти в Айдахо, та се обадих на управителя. Каза ми, че всеки любител на автомобили знае, че колата от Голдфингър Остин Мартин DB4, а не 3. Дори ми обясни, че би разбрал, ако някой я обърка с DB5, защото няма голяма разлика в дизайна, но с DB3, в никакъв случай. Аз не различавам Шевролет от Понтяк. Но маниаците на коли ги различават, особено ако са готови да дадат повече от 100 000 за автомобил. Да се срещнем на южния паркинг. Там е паркиран Ягуарът на Уидърс. Лимузината влезе в големия комплекс Лангли и шофьорът се насочи към южния паркинг. Един човек в тъмен костюм ги спря, като показа значка. Сорансън отвори прозореца. Да, какво има? Познах колата ви, сър. Ако излезете и ме последвате, ще ви заведа при директора на ЦРУ. Сменил е лимузината с нещо по-незабележимо. Добре е направил. Сорансън седна до Нокс Талбът на задната седалка на невзрачно комби с съмнителна регистрация. Не оставяй външността да те излъже, каза директорът на ЦРУ. Тази железария има мощен двигател. Нямам избор, ще ти повярвам. Освен двамата джентълмени на предната седалка, отзад има втора кола с още четирима, въоръжени до зъби. Ето го, намеси се шофьорът. Върви към Ягуара. По-полека, момче, да не го изпуснем. Няма начин, господин директор. Няма да изпусна този господин. Защо си толкова сигурен, младежо? Ухажваше годеницата ми, тя е стенографка. Разбирам, каза Талбът. След почти час пътуване Ягуарът спря до един изоставен мотел в покрайнините на Лудбридж. В далечния ляв край на редицата от бунгала имаше малка сграда, която приличаше на хамбар, с червен неонов надпис, коктейли, телевизия, свободни стаи. Място за кратки следобедни срещи, заключи Уесли, докато Брус Уидърс слизаше от колата и влизаше в бара. Предлагам да завием и да паркираме отдясно на вратата, каза той на шофьора. Точно до онази плоска сребриста боболечка. Това е Остин Мартин, колата от Голдфингър. Да, сега си спомням, че съм го гледал, биваше си го този филм. Но защо хората са готови да платят 100 000 долара за тази кола? Сигурно е много удобна. Моят управител твърди, че била класика, а в момента струва много повече от 100 000. Може би към 200. Тогава какво търси тук този Брус Уидърс? А колко струва на неонацисткото движение да се отърве от двама свои членове, които могат да се разприказват? Разбирам. Шофьорът спря до английската спортна кола. Какво ще кажете някой от вас двамата да слезе и да се огледа? Да, господине, отвърна вторият агент. Сега ще паркира и втората Никола. Ето я. Мога ли да ви предложа да свалите вратовръзката си? Мисля, че на това място няма много хора с костюми. Мъжът до шофьора се обърна. И сакото ще сваля, господине. Днес е горещо. Агентът слезе от колата и се скрива в вратата под неоновия надпис. Звезда, звезда, звезда. Клиентелата в полутъмния бар напомняше разказ на Сароян. Имаше шофьори на камиони, някаква строителна бригада, двама-трима колежани, белокос мъж, чието износени дрехи все още издаваха първоначалното си добро качество, и четири застаряващи местни проститутки. Барманът заговори Брус Уидърс. Добър ден, господин Уидърс. Бунгало ли искате? Не днес, Ханк. Имам среща, но не виждам никого тук. Не са питали за теб.
Може би човекът закъснява. Не, тук е. Колата му е отвън. Сигурно е в туалетната. Седнете в някое сепаре. Като излезе, ще го изпратя при вас. Благодаря ти, сипи ми двойно. Днес имам празник. Ей сега. Уидърс седна в сепаре в задната част на бара. Огромното му мартини пристигна и той започна да отпива от него. Изкушаваше се да отиде до прозореца и пак да погледне Остин Мартина. Това се казва кола. Нямаше търпение да я подкара по пътя, да се изперчи с нея пред Анита Гризуолт и особено да я покаже на дъщеря си Кимбърли. Приятните му размишления бяха прекъснати от набит мъж в карирана риза, който внезапно се появи пред него и се тръщна в сепарето. Добър ден, господин Уидърс. Сигурен съм, че сте видели ДБ-3. Хубава кола. Кой си ти, по дяволите? Не си Сидни, ти си двойно по-голям от него. Сидни беше зает, аз дойдох вместо него. Не се познаваме. Как разбра, че съм аз? Виждал съм ви на снимка. Какво? Тук съм поне от 5 минути. Защо си чакал до сега? Обикновена проверка, каза непознатият, който не сваляше очи от входната врата. Каква проверка? Всъщност, нищо особено. Нося ви чудесни новини. Така ли? В джоба ми има 4 чека, всеки на стойност 50 000 долара, общо 200 000. Имам и покана да посетите Германия, като всички разходи се заплащат. Разбрах, че не сте ползвали атната си отпуска, сега можете да си я вземете. Боже, това е страхотно. Значи са оценили услугата ми, знаех си. Поех голям риск, знаете, нали? Разбира се. Нямам търпение да замина за Берлин. Тази страна ще отиде по дяволите. Тук ще са нужни поне 50 години. Почакай. Рязко прошепна непознатият и отново погледна към вратата. Видя ли кой влезе след теб? Един с бяла риза. Не съм го забелязал, защо? Удари две глътки бира, плати и излезе. Чакай, ей сега се връщам. Човекът се измъкна от сепарето, бързо заобиколи бара и се приближи към мръсния прозорец. Надникна навън, след това моментално се отдръпна от стъклото и се върна в сепарето. Изглеждаше огрижен. Глупак. Проследи ли са те? Изсъска той, след като седна. За какво говориш? Онзи с бялата риза си говори с други трима и, повярвай ми, не са тукашни. На челата им пише разузнавателно управление. Боже! Снощи ми се обади някакъв заместник директор Кърнс, зададе ми няколко глупави въпроса, но аз го отрязах. Кърнс. От ЦРУ. Забрави ли, че работя там? Чудесно, непознатият се наведе напред. Лявата му ръка беше върху масата, дясната, отдолу. Другите очакват от мен да си свърша работата, господин Уидърс. Само ми дайте парите и ще се измъкна през задния вход. И какво ще направите? Ще изчакам в някое празно бунгало, докато си тръгнат и ще накарам някоя от проститутките да се закълне, че е била с мен. И преди съм го правил. Обадете ми се по-късно за Остин Мартина. Да тръгваме? Няма за къде да бързаме. Мъжът избухна в смях, след което изпод масата се чуха 4 леки изпуквания. Брус Уидърс спадна назад, тялото му се свлече на пейката. Очите му бяха широко отворени, от ъгълчето на устата му се стичаше струйка кръв. Непознатият мъж в карирана риза излезе от сепарето и спокойно тръгна към задния вход, като по пътя скри пистолета с заглушител зад колана си. Отвори вратата и изчезна. Марио Марчети, дона на Поншартен, спазваше условията на споразумението. Едва след десетина минути в бара избухнаха викове и женски писъци. Една силно гримирана жена изскочи от входа и изкрещя. За Бога, някой да извика полиция? Вътре убиха човек. Агентите на ЦРУ влязоха в бара начело с своя директор Уесли Сорансън. На всички бе заповядано да останат по местата си и да не се обаждат по телефона. Когато Нокс Талбът и Уесли Сорансън, объркани и разстроени, излязоха от бара, вече беше започнало да се здрачава. Остин Мартин ДБ-3 беше изчезнал. 35. Обектът доктор Ханс Траупман се охранява денонощно от отряди по трима души на смени, тежко въоръжени, които придружават хирурга до операционната и дори остават в нея по време на операциите. Когато Траупман ходи на ресторант, театър, концерт, охраната се подсилва двойно. Обграждат седалките и често обикалят наоколо, като оглеждат района. В дома на Траупман охраната пази асансьора, коридорите и сградата отвън. Има многобройни алармени системи.
В редките случаи, когато докторът ползва обществена туалетна, двама от охраната влизат заедно с него, а третият остава навън и спира хората, които искат да влязат. Вози се в брониран Мерцедес с бронирани стъкла от всички страни. За далечни пътувания използва частния си самолет, който се пази в запечатан хангар на малко летище южно от Нюрнберг. Този хангар е оборудван отвън и отвътре с дигитални камери. Единствено изключение правят пътуванията на Траупман до Бон. Тогава се придвижва с моторницата си по Рейн. Предполага се, че присъства на тайни срещи на неонацисткото движение. Очевидно на никого от членовете не се разрешава да бъде придружаван от екипаж, вероятно заради по-добрата маневреност на лодката, малка моторница с мощен двигател и непотопяеми понтони. Но дори и тогава Траупман се охранява с помощта на въртящи се камери, чрез които охраната му го наблюдава от яхт-клуба, където един хеликоптер се намира в готовност незабавно да излети. Друлатън дочете последното изречение, остави доклада на Моро на старинната маса, която служеше за бюро, и погледна към Витковски и Карин, които седяха на кушетката. Има ли нещо, което този кучи син да е пропуснал? Докладът изглежда доста подробен, отвърна полковникът. Прочети го. Дру стана и подаде доклада на Карин, след което седна в едно от тапицираните с брокат кресла. Девриз започна да чете, а Латън продължи. Нямам представа откъде да започнем, по дяволите. Това копеле има охрана дори в туалетната. Изглежда безнадеждно, но по-отблизо може и да открием някое слабо място. Дай Боже! Изглежда, че ще бъде много по-лесно да го измъкнем навън, отколкото да го заловим. Ще отвлечем вниманието на охраната, каза Карин и вдигна очи от доклада. Нищо друго не ми идва на ум. Естествено, това е задължително, намеси се Витковски. Ще елиминираме двама-трима и ще нападнем. Въпросът е как да го направим, не знаем доколко дисциплинирани са неговите хора. Няма как да разберем, преди да отидем там. Между другото, двамата от НАТО са долу в моя офис. Пристигнаха с самолет от Брюксел в 3 часа. Имат фалшиви паспорти и документи на служители във въздухоплавателна компания. Чудесно, каза Латън. Такива обикалят из цяла Европа. Необходимо ли е това? Попита Карин. Необходимо е, госпожа. Истинските им имена биха разкрили, че са участвали в операцията Пустинна буря. И двамата са много сръчни в използването на ножове и гароти. Искаш да кажеш, че са убийци? Само когато се наложи, Карин. Честно казано, те са приятни младежи, дори малко срамежливи, обучени да реагират бързо в определени ситуации. И двамата ли говорят френски и немски? Попита Девриз. Да, отлично. Първият е капитан Кристиан Диц, 32 годишен, завършил университета Денисън, армейски офицер. Родителите му са германци, баба му и дядо му са били членове на немската нелегална съпротива по време на Третия райх. Баща му и майка му са изпратени в САЩ още като деца. А другият? Попита Дру. Лейтенант Антони, Джералд Антони. Той е по-интересен, каза полковникът. Изучавал е френска и германска литература, преподавал е в малък колеж в Пенсилвания, където е подготвил доктората си. След това изведнъж решил, че, по негови собствени думи, не приема политиката на колежа. Мислех да ги поканя тук. Трябва да се опознаем. Това е добра идея, Стенли, отвърна Карин. Ще поръча ордьовър и кафе, може би някакъв алкохол? Не, възрази Дру. Никакви ордьовър или кафе, а най-вече, никакъв алкохол. Това е военна операция, нека се държим както подобава. Прав е, млада госпожо. Сега не е време за неофициални вечери. Първо трябва да видим как се справят. Девриз го изгледа въпросително. Нека се качат, Стенли, предложи Дру. Звезда, звезда, звезда. Въпреки ниския си ръст, капитан Кристиан Диц приличаше на слязъл от плакат на Хитлерюгенд. Рус, синеок, атлетичен, той се държеше като опитен командос. Лейтенант Джералд Антони беше също толкова мускулест, но много по-висок, строен, тъмнокос. По лицата и на двамата нямаше никаква злоба, в очите им липсваше всякаква враждебност. Както бе казал Витковски, те бяха направо срамежливи и не обичаха да говорят за заслугите си. Прочетохте доклада за Траупман, започна Дру. Някакви предложения. Най-добре е в ресторант, каза лейтенант Антони. По реката, почти едновременно се обади и капитан Диц. Предлагам да го изчакаме в Нюрнберг и да тръгнем след него към Бон.
Защо в ресторант? Обърна се Карин към Антони. Лесно е да се отвлече вниманието. Можем да предизвикаме пожар или да елиминираме охраната, като сложим успокоителни във водата или храната им. Но мисля, че пожарът би свършил повече работа, толкова е лесно с тези фламбирани ястия. Разливаш соса и всичко пламва, за кратко, но все пак може да се отвлече вниманието на хората и ние да заловим обекта. А какво мислите за реката? Попита Витковски. Добре е да се действа под водата, извън обсега на камерите, преди лодката да доближи брега. След това се качваме и офейкваме. Почакайте, заговори Дру. Лейтенант, защо смятате, че ресторантът е по-подходящ от реката? Първо, защото се пести време. Освен това, под водата има много по-големи възможности да се сгреши, господине. Видимостта е лоша, може да не улучим камерите, достатъчно е да пропуснем и една. Хеликоптерът има мощни прожектори, а моторната лодка се забелязва лесно. Мисля, че врагът би предпочел да убие обекта, отколкото да го остави жив в ръцете ни. Добър аргумент, отбеляза полковникът. А вие, капитане, какво имате против ресторанта? Там също има много възможности за грешки, господине, каза Диц. Паникьосаната тълпа няма да попречи на охранителния отряд. Веднага щом пламне огънят, те ще се втурнат към обекта, за да го предпазят, а не можем и да ги упоим, защото те не седят на околните маси. Не се знае дали ще ги познаем. Значи не сте съгласен с колегата си, каза Карин. Не ни е за пръв път, госпожо. Обикновено се споразумяваме. Имате чудесна идея. Намеси се Латън. Защо не пийнем по едно? Мисля, че ти каза. Забравете какво съм казал, госпожо Девриз. Звезда, звезда, звезда. Петимата членове на операцията отлетяха за Нюрнберг с три различни полета. Друс лейтенант Антони, Карин, с капитан Диц, а Витковски, сам. Клод Моро беше уредил нещата така, че Латъм и Девриз да бъдат настанени в съседни стаи в един и същ хотел. Витковски, Антони и Диц бяха настанени в различни хотели из града. Трябваше да се срещнат на следващата сутрин в градската библиотека на Нюрнберг, при рафтовете с историческа литература за града. Представиха се като трима кандидати на науките, пристигнали заедно с един професор от Колумбийския университет в Нью-Йорк и екскурзоводка германка. Придружиха ги до залата за конференции, без да им поискат документи, агентите на Моро се бяха погрижили за това. Не знаех колко красив е този град. Възкликна Джералд Антони, единственият кандидат на науките измежду тях. Тази сутрин станах рано и излязох на разходка. Стените са от 11 век, кралският дворец и картузианският манастир са средновековни. Изучавал сте немско изкуство, а не знаете кое е родното място на Ханс Закси Албрехт Дюрер. Попита Карин, когато седнаха около солидната кръгла маса. Е, Закс е музикант и драматург, а Дюрер – художник. Аз се бях концентрирал върху германската литература. Хей, академици, може ли за момент? Прекъсна ги Латън. Витковски се разсмя. Имаме и по-важни неща за обсъждане. Извинявай, Дру, каза Карин. Просто толкова ми е приятно да говоря за... Няма значение. Кой ще говори пръв? Попита Дру. Аз също станах рано тази сутрин, започна капитан Диц. Но тъй като не съм естет, отидох да разгледам дома на Траупман. В доклада на Дьозием всичко е записано абсолютно точно. Охраната обикаля около сградата като глутница вълци. Няма начин да се проникне вътре незабелязано. Не сме и мислили, че можем да го заловим в апартамента му, каза полковникът. Хората на Дьозием тук наблюдават дома му. Ще ни информират, когато реши да излезе. Един от тях след малко ще дойде. Изгубили сте си времето, капитане. Не бих казал, сър. Един от охраната обича да си пива. Когато не го наблюдават, пие от една плоска бутилка. Друг непрекъснато се чеше, може би има някаква алергия. Какво предлагате? Попита Девриз. Имам няколко предложения, мадам. Можем да заловим единия от тях и да го поразпитаме. Интересуваме как Траупман се качва в лимузината си, когато отива в болницата, и как слиза от нея, каза Дру. Дали използва подземен паркинг? Все трябва да излезе навън, макар и за кратко. Можем да използваме това. Краткото време може да ни подведе, господине, възрази лейтенант Антони. Вероятно охраната е предвидила всичко.
Имаме арбалети и заглушители, а освен това не бива да подценяваме момента на изненада, каза Латън. Да, но не улучим ли, ще провалим операцията веднъж завинаги, намеси се Витковски. Имаме възможност за един единствен опит. Провалим ли се, ще намерят начин да скрият Траупман в дън земя. Затова трябва да проучим всичко и да изберем най-добрата възможност. Изведнъж от сакото на Витковски долетя тих бръмчащ звук. Той бръкна и извади малък телефон, който му бяха предоставили от германския клон на Дьозием. Да. Извинете, че закъснях за закуската, обади се глас с силен френски акцент. След няколко минути ще бъда при вас. Полковникът се обърна към останалите на масата. След минута-две ще дойде един от хората на Моро. Карин, имате ли нещо против да отидете на пропуска и да го изчакате? За кого да питам? За Аренд, професор, хоноруван преподавател в Нюрнбергския университет. Девриз стана от стола си, отвори вратата и излезе. След малко се върна, придружена от човек с вид на средностатистически германски данъкоплатец, среден на ръст, облечен в спретнат костюм от средноскъп магазин. Всичко в него беше обикновено, невзрачно, което означаваше, че е извънредно добър агент. Не е нужно да се представяме един на друг, господа, каза той усмихнат. С тези фалшиви самоличности всичко е толкова объркано, нали? За удобство можете да ме наричате просто Карл, много разпространено име. Седнете, Карл, каза друг и му посочи един свободен стол. Надявам се да ви бъда полезен. Задачата ви е изключително трудна. Имаме компетентни помощници, каза Витковски. Можете ли да добавите нещо във връзка с доклада? Ще започна с това, което открихме, след като вече бяхме изпратили доклада в Париж. Траупман ръководи личните си сделки от офиса на председателя на болничното настоятелство, извънредно богат човек с връзки в правителството и обществото. Това е малко странно, забеляза Джералд Антони. Не, Джери, възрази Кристиан Диц. Това е съвсем по-германски. Точно така, кимна мъжът, представил се като Карл. И тъй като всичко е документирано, съвсем по-германски, ние вербувахме един чиновник от болницата, който да ни съобщава за действията на Траупман. Не е ли опасно? Той смята, че работи за полицията. Вашите хора са безупречни, отбеляза Диц. Траупман е резервирал маса за шестима в ресторант Градина Гартенхов за 8:30 тази вечер. Да видим какво ще стане, обади се Антони. От друга страна, нашият човек от летището ни информира, че Траупман е поръчал да му приготвят самолета за утре за 5 часа след обед. Иска да лети за Бон. За неонацистка среща на Рейн. Не е ли по-добре по вода? Попита Диц. Имаме две възможности, твърдо каза Латън. В ресторанта тази вечер и утре на Рейн. Какво ще кажеш, Карин? И двете са еднакво опасни. Дано имаме късмет, приятели. Звезда, звезда, звезда. На летището северно от Лейкънхит в окосените ливади на Кент стояха два огромни ремонтирани глайдера Месершмитт Ме-323. Операция водна мълния щеше да започне след 72 часа. На брега между резервуара Дейл Карлая и река Потомак стояха още два големи глайдера Ме-323. Огромният резервуар, който се пълнеше от изобилните подземни води, снабдяваше с вода цял Арлингтън, Фолсчърч, Джорджтаун и Федералния окръг Колумбия, включително гетата и дори Белия дом. В определен момент два реактивни самолета Thunderbird щяха да се снишат с минимална скорост, да закачат с куки двойните полюсни жици и да вдигнат глайдерите във въздуха. За това щяха да помогнат и ракетите под крилата на глайдерите, които можеха сами да се задействат и да се отделят, като се активират в момента на излитането. Всичко беше проверено и изпробвано в полетата на Матмах, Германия, където се намираше новата щаб-квартира на братството. До началото на операцията оставаха 72 часа. На малко повече от 40 км южно от Париж в полетата на Бове се помещаваха водоизточниците, които снабдяваха централните райони на града. Там живееха много от членовете на правителството, там се намираше Кей де Орсе, президентският дворец, казармите на охраната и още много други департаменти и организации. На около 20 км източно от резервуарите имаше равно поле, обширно пространство, сред което бяха пръснати три частни летища за богати хора, които презираха неудобствата на летищата Орли и Дюгол. По-нататък се виждаха два големи, наскоро боядисани глайдера.
на любопитните се обясняваше, че тези глайдери принадлежат на кралското семейство на Саудитска Арабия. Никой не се интересуваше от останалото. Всеки момент се очакваше да пристигнат няколко реактивни самолети, които трябваше да ги вдигнат във въздуха, за да отпътуват за Рияд. От контролната кула се обадиха, че това ще стане след около 72 часа. Звезда. Ресторантът градина Гартенхоф съществуваше от времето на изящните струнни квартети, озвучавали изискани вечери, поднасяни от келнери в чисто бели ръкавици. Това бе истинска градина, обилно украсена с цветя в сакси, която се извисяваше на тераса високо над старинните улици на Нюрнберг. Лейтенант Джералд Антони беше вбесен. Беше подготвил всичко за избухването на внезапния пожар, който да отвлече вниманието на клиентите и най-вече на охраната. Но топлият бриз, който полъхваше на откритата тераса, беше много опасен и можеше да провали плана. Стъклени глобуси предпазваха пламъка на свещите. Имаше вероятност огънят да се разпространи из претъпкания ресторант и да нарани невинни хора. А и паниката, причинена от подобен пожар, можеше да им направи лоша услуга. Истеричните тълпи щяха да блокират единствения изход. Всички участници в операцията внимателно огледаха Ханс Траупман и неговата компания. Видният хирург беше слаб, среден на ръст мъж, който оживено жестикулираше и придружаваше жестовете си с неочаквани гримаси. Не беше привлекателен, но отговаряше на всички представи за щедър домакин, редките му паузи будеха мълчаливо уважение сред неговите слушатели. С лице, променено от очилата с дебели рогови рамки, грима и мустаците, Латън гледаше към Карин, също толкова неузнаваема на слабата светлина от свещите, бледа, без никакъв грим, с коса, силно опъната назад в старомоден кок. Тя не отвърна на погледа му. Изглеждаше хипнотизирана от нещо на масата на Траупман. Лейтенант Антони се спогледа с други полковник Витковски и незабележимо кимна с глава. Останалите му отвърнаха със същото. Карин де Вриес изведнъж заговори на немски с безгрижен тон, което никак не й беше присъщо. Видях една стара приятелка, която тръгна към туалетната. Аз смятам да направя същото. Тя стана, прекоси терасата и тръгна след друга жена. Какво каза? Попита Дру. Каза, че отива до туалетната, отвърна Диц. Съмнявам се, уверено се намеси Антони. Какво искате да кажете? Попита Латън. Тя тръгна след жената, която седеше на масата на Траупман, обясни Витковски. Да не е полудяла. Избухна Латън. Ще разберем, след като се върне, момче. Това никак не ми харесва. Нямаш избор, каза полковникът. След 12 минути Девриз се върна на масата. Моята нова приятелка не харесва този перверзен миризлив тип. Тя е на 26 и Траупман излиза с нея, за да се перчи. Плаща и има странни изисквания в секса. Откъде знаеш това? Попита Латън. Нали си спомняте, че съм живяла в Амстердам звезда? Тя е наркоманка, взема кокаин. Имаше нужда от една доза за вечерта. Видях я как смъркаше, добрият доктор и го осигурява. Звезда Амстердам е единственият град в Европа, където официално е разрешена продажбата на ТНР. Меки наркотици. Какъв тип? Възкликна капитан Диц. Това може ли да ни отведе до нещо? Ако се промъкнем в апартамента му, много ще ни помогне, отвърна Карин. Как? Попита Витковски. Записва с камера сексуалните си преживявания. Той е болен. Отсече лейтенант Антони. Тя каза, че имал цяла видеотека, подредена в азбучен ред, където имало и малки момченца и момиченца. След като сте научила за записите, сигурно сте задала няколко въпроса и за самия апартамент. Така ли е? Разбира се. Тримата от охраната си сменят задълженията, за да си почиват. Единият стои пред вратата до маса с телефон, а другите двама обикалят коридорите, фоайето и сградата. А асансьорите? Попита Витковски. Траупман живее на целия мансарден етаж. За да се стигне до там, трябва да се набере някакъв код или да се говори с охраната на сградата, която трябва да бъде уведомена, че горе ви очакват. Значи пречките са две, охраната на Траупман и тази на сградата. Три са, поправи го Карин. На етажа също има пазач. Той трябва да набере друг код, за да отвори вратата. В противен случай се задействат сирени. Момичето ли ви каза всичко това? Попита лейтенант Антони. Нямаше нужда да ми го казва.
Това е стандартната процедура. В Амстердам действаше същата система. Как ще преодолеем препятствията? Попита Витковски. Ние жери ще се справим с онзи, който обича да си пива, и другия, който все се чеше. С вътрешния пост могат да се справят двама с официални документи, и капитанът погледна към млада ми Витковски. Да речем, че успеем, каза Дру раздразнен. А кой ще се справи с последния в апартамента? За това не бях помислил, господине. Моля ви, поръчайте ми двойно кафе, загадъчно каза Карин и стана от масата. Очаква ни тежка нощ. След това тя тръгна по край стените зад претъпканите маси към дамската туалетна. След 5 минути младата жена, която седеше до доктор Ханс Траутман, получи леко главозамайване и също стана от масата. 18 минути след това Карин Деврис се върна при американските си спътници. Срещнала си се с момичето в туалетната. Попита Витковски. Казах и, че щом стана от масата и тръгна към входа, тя трябва да си намери някакво извинение и да направи същото, за да се срещнем след 3-4 минути. Какви са условията? Попита Ладън. След като двамата Страутман влязат вътре, след около час тя ще изключи алармената система и ще отвори вратата. В замяна на това иска виза за Съединените щати и достатъчно пари, с които да се оправи и да живее прилично поне 3 години. След това се надява, че ще усъвършенства английския си и ще си намери работа. Е, можеше да поиска и повече, каза Дру. Планът за действие беше готов. 36. Комплексът от луксозни апартаменти представляваше съоръжение от стомана и тъмно стъкло, което събуждаше в човека купнеш по каменни стени, кули и арки. Приличаше повече на компютърен продукт, отколкото на архитектурно произведение. Но все пак беше много внушителен, прозорците бяха високи почти колкото 2 етажа, фоайето беше облицовано с бял мрамор, по средата имаше широк фонтан, в който светеха подводни фенери. Коридорите на всеки етаж бяха оградени с ниска стена от пъстър гранит, която позволяваше и на най-низките хора да наблюдават панорамата. Не беше красиво, но създаваше впечатление за технически триумф. Отляво на входа зад прозрачно стъкло седеше униформен пазач, който пускаше посетителите, представили се по домофона на входа, след като жителите потвърдяха, че могат да ги приемат. За по-голяма безопасност на самите пазачи в офиса имаше аларми за пожар, нахлуване с взлом и директна връзка с полицията. Полицаите се намираха на половин миля от сградата и можеха да пристигнат за 60 секунди. Комплексът се състоеше от 11 етажа, а мансардният апартамент заемаше целия 11-ти етаж. Дворът отвън изцяло отговаряше на лукса на сградата. Кръгова алея свързваше един жив плет с друг, а между тях бе посаден чемшир в формата на различни фигури. Имаше цветни лехи, бетонни шадравани, в които плуваха златни рибки, павирани пътеки за любители на разходките на чист въздух. Зад сградата срещу средновековна стена се помещаваше плувен басейн с олимпийски размери, фотьойли и открит бар за летните месеци. Очевидно Ханс Траутман живееше много добре. Басейнът има аларма, ако докоснеш екраните с ръка, започват да вият сирени. Влакната са чувствителни към топлина, прошепна Латън на капитан Кристиан Диц, който вече бе огледал наоколо. Затова ви казах, че единственият начин е да елиминираме двамата, които обикалят отвън, да минем през охраната на входа и да се качим на 11-тия етаж. Наистина ли ще се справите с тях? Не е там работата, сър. Джери ще се справи с онзи здравеняк с бутилката, а аз ще се заема с другия. Но не знам дали вие с полковника ще успеете да излъжете охраната. Витковски се обади и каза, че всичко е наред. Ще използваме 2-3 души от полицията, които ще се обадят на охраната и ще ни помогнат да влезем. Дьозием работи ли с Нюрнбергската полиция? Вероятно е така, но не това исках да ви кажа. Няма значение дали ще бъдат истински полицаи. Имената ще внушават респект. А и вече минава полунощ, кой ще прави проверка? Полковникът добре ли говори немски? Говори съвсем свободно. Трябва да звучи авторитетно. Вижте, полковникът запали клечка кибрит в храстите. Нещо става. Можеш ли да надникнеш? Да, отвърна капитан Диц, като гледаше през листата. Джери върви към десния край. Ще изчака човекът да влезе в сянката. Много сте самоуверени, момчета. Не ви ли е хрумвало, че противникът ви може да се окаже по-силен?
Затова винаги прилагаме най-мръсните номера. Вие не го ли правите? А какво ще стане, когато човекът не се върне? Другият от охраната може да го чака. Те са германци и действат като по часовник. Отклоненията са недопустими. Ето, Джери го хвана. Какво? Не видяхте ли? Направи знак, че мисията е изпълнена. Аз тръгвам напред, а вие ще се присъедините към полковника. Да, знам. Няма да отнеме повече от 20 минути. До скоро виждане, господине. Капитанът запълзя към покрития вход на комплекса, а Дру тръгна между цветята към живия плет, където лежеше Стенли Витковски. Добре работят тези момчета, каза полковникът, който гледаше през инфрачервен бинокъл. Ето го и другият. Искам само да влезем вътре. Пазачът ще предупреди полицията веднага, щом види оръжието. Сградата има 11 етажа, откъде мислиш, че ще започнат? Добре, да вървим. Почакай. Човекът на капитана още не се е появил. Нали каза, ето го. Излезе, но още не се е приближил. Минаха 6 минути. Накрая Витковски се обади. Ето, приближава се. Всичко е наред. След 30 секунди някой запали клечка кибрит и я хвърли. Готово, каза полковникът. Хайде, изправи се. Помни, че си полицай от Нюрнберг. Стой плътно зад мен и не си отваряй устата. Двамата минаха тичешком по кръговата алея и спряха под козирката на входа, пред дебелите стъклени врати. След като си поеха дъх, те се изправиха и тръгнаха към таблото на домофона. Добър вечер, поздрави полковникът на немски и продължи. Изпратиха ни да проверим вътрешната апаратура за свръзка при произшествия в дома на господин Траутман. Ах, да, вашите началници се обадиха още преди час, но както вече им съобщих, тази вечер докторът е зает. Но ние няма да безпокоим доктора, отвърна Витковски обиден. Няма да безпокоим нито него, нито личната му охрана. Алармената сигнализация се намира в килера срещу вратата на господин Траутман. Той дори няма да разбере, че сме били тук, такова е нареждането на шефа на Нюрнбергската полиция. Сигурен съм, че той ви е съобщил за това. Но какво е станало с сигнализацията? Някаква повреда, местили са мебели или нещо в килера и вероятно са прекъснали някоя жица. Не можем да знаем какво е станало, преди да направим проверка. Дори не знаех, че докторът има подобна апаратура, каза пазачът. Между нас казано, докторът има директни линии с много висши сановници от полицията и правителството. Знаех, че е известен хирург, но нямах представа. Просто е твърде щедър към нашите началници, прекъсна го Витковски с приятелски тон. Губим време, пуснете ни да влезем, моля ви. Разбира се, но първо ще трябва да се подпишете в регистъра. И да си загубим работата, както и вие, вашата. Добре, добре. Ще въведа кода за 11-тия етаж, там се намира апартаментът. Трябва ли ви ключът за килера? Не, благодаря. Траутман е дал ключ на нашия комендант, а той го даде на нас. Добре, влезте. Ще ви покажем документите си, разбира се, но за всички ни е по-добре да забравите, че някога сте ни виждал. Обичам работата си и не желая да се занимавам с полицията. Асансьорът се намираше зад ъгъла и не се виждаше от апартамента на хирурга. Латъм и полковникът се промъкнаха край стената. Дру надникна иззад ъгъла. На входа стоеше мъж по риза, четеше някакво криминале и барабанеше с пръсти в ритъма на тихата музика, която идваше от малък транзистор. Пред него имаше внушително табло, което осигуряваше директната му връзка с няколко радиопредавателя. Това можеше да провали операцията. Латън погледна часовника си и прошепна на Витковски. Неприятно, стан. Не съм очаквал нещо по-различно, момче, отвърна ветеранът, бръкна в джоба си и извади 5 топчета. Много е важно да се отвлече вниманието, Карин беше права за това. Мисля, че сме закъснели. Приятелката на Траутман сигурно се ядосва. Използвай стрелите. Цели се във врата му, трябва да го лучиш в гърлото. Какво? Сега ще стане и ще тръгне насам. Какво ще правиш? Витковски търкулна едно топче по мраморния пот. То стигна до отсрещната стена и спря. После хвърли друго, в противоположна посока. То също спря. Идва насам. Колкото повече се приближи, толкова по-голяма е вероятността да го улучиш.
Полковникът хвърли още две топчета, които се търкулнаха по коридора и изтръкаха. Пазачът се втурна напред с изваден пистолет. Когато зави зад ъгъла, Латъм изстреля три стрелички с упойващо вещество. Първата се удари в стената, втората и третата се забиха във врата на нациста. Човекът се задъха, хвана се за гърлото и слабо извика. После бавно се строполи на пода. Събери стрелите и да го отнесем на мястото му, каза Витковски. Опятът действа половин час. Те отнесоха неонациста и го настаниха на стола му. Главата му клюмна. Дру отиде до вратата на апартамента, пое дълбоко дъх и я отвори. Алармата мълчеше, беше тъмно и тихо. Накрая се чутих женски глас. Сцхнел. Бе и лен си есицх. Звезда, звезда бързо. Побързайте, моля. Нем. Почакай. Каза Латъм, но полковникът вече стоеше зад него. Какво казва, можем ли да включим осветлението? Да, отвърна жената. Говори малко инглиш, не много добре. Тя включи осветлението в преддверието. Беше напълно облечена, в ръцете си държеше чантичка и куфър. Витковски пристъпи напред. Тръгваме, нали? Не бързайте толкова, госпожице, каза полковникът на немски. Първо трябва да си свършим работата. Но вие ми обещахте. Извика тя. Виза, паспорт и охрана, за да замина за Америка? Всичко ще получите, госпожице. Но къде са видеокасетите? У мен са 15 от най-компрометиращите. Но е невъзможно да изнесете господин доктора от сградата. Служебният вход е заключен от 8 вечерта до 8 сутринта. Няма друг начин да се излезе, камерите записват всичко. Полковникът преведе на Дру, а той отговори. Може и да успеем да изнесем Траутман през охраната на главния вход. Елиминирахме личната му охрана. Витковски отново преведе. Това е глупаво, всички ще умрем. Рязко възрази тя. Не познавате това място. Тук живеят най-богатите хора в Нюрнберг и поради честите отвличания напоследък всеки трябва лично да информира охраната, че излиза. Аз ще се обадя вместо Траутман, какво толкова? Всъщност той къде е? В спалнята, спи. Той е стар, виното лесно го уморява, особено когато е смесено с нещо друго. Но вие наистина не разбирате? В цяла Европа богатите пътуват с охрана в бронирани автомобили. Вие сте луди, ако смятате, че можете да излезете с доктора. Ще го упоим. Преди да напусне сградата, трябва да се извика лимузината му от гаража, а само личната му охрана знае шифъра. Шифъра. Автомобилите също се крадат. За какво говорите, по дяволите? Престанете с този немски. Този път ни прецакаха, каза полковникът. В доклада на ДОЗИМ липсват някои детайли за бронираните коли, които паркират под навеса, и за шифъра на заключването им в гаража. В тази проклета страна живеят само параноици. Найн, Майнхер, намеси се момичето. Разбирам малко от това, което казвате. Това се отнася само за богатите. Страх ги е. А нацистите страхуват ли се от някого, госпожице? Те са буклук, господине. Никой приличен човек не ги поддържа. А какъв е според вас Траутман, по дяволите? Лош човек. Той е нацист. Младата жена се отдръпна и поклати глава. Аз не знам такова нещо. Неговите приятели от болницата. Те са толкова знаменити. Той е един от водачите на движението и тъкмо за това ни е нужен, обясни Витковски на немски. Ето ви видеокасетите, това е всичко, което ви обещах. Но сега трябва да ми дадете възможност да напусна Германия, защото ще стана мишена за нацистките свине. Ние изпълняваме обещанията си, госпожице. Полковникът се обърна към Латъм. Да се махаме от тук, момче. Не можем да изведем копелето, без да провалим цялата операция. След час ще отлетим с самолет на ДОЗИМ за Бон и там ще го изчакаме. Мислиш ли, че утре ще замине за Бон? Попита Дру. Няма избор. Хората от охраната на Траутман бяха упоени. След 20-30 минути ще дойдат да проверят апартамента. И ще намерят Траутман заспал. А видеокасетите, Стан? Витковски се обърна към младата жена. Тя отвори чантата си и извади един ключ. Това е единият от двата ключа за стоманената каса, в която са останалите видеокасети. Другият се пази в Нюрнбергската национална банка. Ще се сети ли да го потърси? Не вярвам. Държи го във второто чекмедже на шкафа, под мельото.
Вие вземате наркотици, нали? Така е. Имам достатъчно, за да изкарам още 3 дни, а след това смятам да замина за Америка и да се лекувам. Станах наркоманка не по собствено желание. Много други момичета от Източен Берлин станаха скъпи компаньонки на висши правителствени чиновници, а наред с това и наркоманки. Да тръгваме, господин полковник, каза Латън. Ще опитаме Норейн. Звезда, звезда, звезда. Хората от охраната един по един се събраха пред вратата на Траутман. Всеки имаше своя версия за случилото се, но всъщност никой не знаеше какво точно е станало. Никой не бе сериозно наранен. По-добре да влезем и да видим дали всичко е наред. Никой не е влизал вътре. Запротестира човекът, който стоеше на входа на апартамента. Алармената система предупреждава дори полицията. И все пак ни нападнаха и ни упоиха. Трябва да влезем вътре, за да разберем дали няма да ни се наложи незабавно да напуснем Нюрнберг. Ще изключа алармената система и ще отворя вратата. Ти влез пръв. След 4 минути тримата се върнаха в коридора. Не знам какво да мисля, каза най-едрият от тях. Докторът спи, всичко е наред, документите са си по местата. Младата жена я няма. Мислиш ли, че... Сигурен съм. Опитах се да намекна на доктора, че тя не е за него. Живее с някакъв избухлив полицай. Може би е направила всичко с негова помощ, предположи човекът от коридора, седна на бюрото и вдигна една от слушалките на таблото. Сега ще разберем. Ще се обадим от тях. Той набра номера, но след минута затвори телефона. Няма никой. Или са извън града, или са отишли някъде да си създават алиби. За какво? Попита друг. Не знам. Никой нищо не знае. Докторът е добре, тя си е тръгнала. Всичко е наред, нали така? Мисля, че и хер Траутман не би желал на сутринта да вижда тази жена. Значи нищо не се е случило. Звезда, звезда, звезда. Прожекторите край доковете на пристанището в Бон светеха ослепително. Те щяха да угаснат и да остане само един, щом малката моторница тръгнеше по реката. На половин миля по-нататък, в мрака стоеше друга лодка. Носът и палубата й бяха боядисани в зелено, моторът й беше угаснал и тя се люлееше, поклащена от речното течение. В нея седяха хора във водолазни костюми, на гърбовете им имаше кислородни балони. Бяха шестима, шестият човек бе капитан, нает от Дьозиен. Петимата се готвеха да скочат във водата. Мисля, че имам по-голям опит от вас с водолазната екипировка, господин Латън, каза Карин Деврис. Не бих казал. Аз се обучавах в института Скрипс в Сан-Диего, а той е най-добрият в тази област. А ние с Фредерик се обучавахме на Черно море като спортуващо младо семейство. Мисля, че Стенли може да си припомни тренировките. Помня, млада госпожо. Ние финансирахме операцията. Фреди Деврис правеше подводни снимки на съветски плавателни съдове край Севастопол, отвърна Витковски. Поне една трета от снимките направих аз, дръзко го поправи Карин. Добре, примирително каза Латън. Ето, Дик идва. Капитанът се приближи и се хвана за лодката. Обсъдих плана на действие с нашия шкипер. Той смята, че всичко е наред. Планът на капитан Дик бе съставен така, че да осигури 100% успех на операцията. Стратегията беше много проста. След като малката лодка на Траутман се отдалечеше на миля от пристанището, тя щеше да бъде нападната от подводния отряд, който щеше да запуши газовите дюзи с течна стомана, тя се втвърдяваше за секунди. След това трябваше да повредят въртящите се камери с беззвучни куршуми, изстреляни от Магнум 357. След това отрядът щеше да се качи на лодката, да повреди останалите средства за комуникация, да упои доктора, да го премести върху сал, управляван от наетия от Дьозиен капитан. След това щяха да пуснат лодката на Траутман на автопилот нагоре по реката, а отрядът щеше да се върне на боядисаната в зелено моторница и да тръгне натам, на където се бе запътил докторът. Първите два етапа от операцията минаха сполучливо. Под ръководството на лейтенант Антони и капитан Дицлатън, Витковски и Карин стигнаха до лодката, закрепиха се за нея колкото можаха и изляха течната стомана в малките кръгли дюзи, отбелязани с червени кръгчета. Повредиха камерите. Лодката намали скоростта и тръгна към брега. Всички се покатериха на борда и застанаха лице в лице с ужасения Траутман. Какво означава това? Изкрещя той и протегна ръка към радиопредавателя.
Латън моментално го взе, а Карин се приближи, разтвори сакото на доктора и заби спринцовката в тялото му през ризата. «Ще заповядам да ви разстрелят». Това бяха последните думи на Траутман, преди да падне на палубата. «Бързо го сложете на сала». Изкрещя Витковски и салът доближи лодката. Прехвърлиха тялото на нациста. «А сега да се умитаме». «Ще обърна лодката и ще включа автопилота, сър», извика Кристиан Диц. Траутман се бе насочил към онази жълта светлина вляво, посочи Карин. «Да видим какво има там». След минути хеликоптерът се сниши. Върху лодката им се посипа картечен огън. Хеликоптерът описа два кръга и накрая разби лодката си с стрели. Тя потъна. «Ама че работа!» възкликна Латън. Всички стояха на брега. «Предлагам да се върнем на онзи кей и да изчакаме, за да видим какво ще стане», предложи Витковски. 37. Те свалиха балоните от гърба си и останаха по водолазни костюми. От непромокаемата чанта на капитан Диц извадиха малки картечници. Всички запълзяха по брега, докато накрая забелязаха кея, озарен от слабата жълта светлина. Бавно, на интервали от около 10 минути, малки лодки се приближаваха към кея от различни посоки. Изведнъж жълтата лампа угасна. «Мисля, че всички се събраха», прошепна Латън на Витковски. «Ние Джери ще отидем да проверим», каза Диц и двамата с лейтенанта запълзяха напред. Остриетата на ножовете им проблясваха на лунната светлина. «Ще дойда с вас», каза Латън. «Идеята ви не е добра, сър», запротестира Антони. «Сами ще се справим по-добре». «Освен това», продължи Дру, «ако докладите не ни лъжат, тук трябва да обикалят патрули. Включете предавателите си на предаване и ни се обадете, когато решите, че можем да се придвижим напред. Внимавайте!» «Тук е ядрото на нацисткото движение, лейтенант», каза Карин. «Все едно, че сте на война. Най-важното е да разберем кои са хората тук». Карин и Витковски държаха един радиопредавател между тях, Дру държеше своя пред себе си. Това, което чуха, ги накара да потреперят. След като двамата командоси се промъкнаха напред, се чу шумолене на листа, стъпки и приглушени викове, прекратени от ужасния звук на забиване на острие в плътта. След това стъпките затихнаха, чу се кашляне, сумтене и приглушено пукане, вероятно стреляха с пистолет с заглушител. Изведнъж настана тишина, която ги оплаши. След това се чуха стъпки по твърда повърхност. Карин, Дру и Витковски се спогледаха, погледите им бяха напрегнати, те подозираха най-лошото. Чуха гласове, които говореха на немски. Последваха звуци от удари на метало стъкло, придружени от стонове. Изведнъж някой извика на английски. «Боже мой, не ме убивай!» «Господи!» избухна Витковски. «Заловили са ги. Останете тук, аз отивам да проверя какво става». «Чакай, Стенли!» заповяда Дру и го сграбчи за рамото. «Не ходи никъде, говоря сериозно. Момчетата са в беда. Ако е така, ще убият и теб. Имам зареден пистолет. Не за това сме дошли тук, нали така? Добре, момче, какво ще правим? Ще чакаме». След малко се чу задъханият глас на Кристиан Диц. «Бряг едно вика бряг две. Наложи се да ликвидираме 4 патрула, завързахме още 2, които не оказаха съпротива. Превзехме центъра на охраната, намира се в подземие под един фургон на 60 или 70 ярда източно от имението. Наложи се да убием един от 3 оператори, опита се да задейства допълнителната алармена сигнализация. Вторият е завързан, а третият е американец, женен за германка, който продължава да плаче. Страхотни сте, момчета!» възкликна Дру. «А какво става в къщата? Успяхте ли да надникнете?» Хвърлихме един поглед през прозореца. Вътре има около 30 души и някакъв рус свещеник. Изглежда, че той е шефът. Свещеник. Облечен е в тъмен костюм с бяла якичка. И в Париж имаше някакъв свещеник. Колко е висок? Около 6 фута, струва ми се. «О, господи!» възкликна Карин де Вриз. Цялото и тяло трепереше. «Какво има?» «Свещеник. Русокос». Тя прошепна на Витковски и Латън. «Трябва да надникнем през прозорците». «Какво има?» попита Дру, а полковникът изгледа де Вриз. «Какво се е случило?» «Направете каквото ви казах». «Добре», каза полковникът, който продължаваше да гледа Карин. «Бряг 2 до бряг 1. Какво е положението около къщата?»
Не мисля, че сме пропуснали някого, но не мога да бъда абсолютно сигурен. Някой може да се е скрил в храстите. Ако е така, сигурно вече тича на някъде, откъдето може да се свърже с другите нацисти в Бон. Мисля, че вие сте си свършили работата, каза Дру. Тръгваме напред. Изчакайте да се разположим между къщата и реката. Ще ви кажа кога да тръгнете. Добре, капитане. Полковникът хвана треперещата ръка на Карин и я стисна. Успокой се, прошепна той. Бряг 2, чу се гласът на Диц. Всичко е чисто, но се навеждайте по-ниско. Може би има устройства за инфрачервени лъчи на височината на терасата. Не дезактивирахте ли системата? Попита Витковски. Тези устройства може да се намират под земята и да не зависят от системата. Тримата запълзяха напред. Латъм се движеше бързо. По водолазните им костюми полекваше кал, всички държаха оръжията над главите си. Стигнаха до края на ливадата, кимнаха си един на друг и продължиха по тревата към първата веранда, която гледаше към кея. По-нагоре имаше втора веранда, над която се извисяваше голяма сграда. Имаше лъскави стъклени врати, което предполагаше наличието на просторна бална зала, ако се съдеше по свещниците. Виждал съм това място. Прошепна Латън. Идва ли си тук? Попита Витковски. Не. Виждал съм го на снимки. Къде? В някакво списание за архитектура. Не помня кое беше, но си спомням тези веранди и стъклени врати. Карин, какво правиш? Трябва да погледна вътре, Деврис се изправи и тръгна към огромната стъклена стена. Сприя! Извика полковникът. Сприя, за Бога! Латъм се втурна напред, сграбчи Карин през кръста и я събори на земята. Те се претърколиха в тъмното и се отдалечиха от потока светлина. Какво ти става? Да не искаш да те убият? Трябва да надникна вътре. Не можеш да ме спреш. Добре, добре, всички искаме това, но нека го направим както трябва. Изведнъж от някъде се появиха двамата командоси и застанаха от двете им страни. Не беше много умно от ваша страна, госпожо Деврис, каза Диция Досен. Не знаем кой може да гледа през вратите, а и тази вечер луната свети много ярко. Съжалявам, наистина съжалявам, но това е толкова важно за мен. Споменахте за рус свещеник. Трябва да го видя. О, господи! Възкликна Дру, загледан в Карин. Тя трепереше, в очите й се четеше паника. Значи ето какво не си искала да ми кажеш. Престани, момче! Заповяда полковникът и дръпна Латъм за лявото рамо. Ти знаеш за какво става дума, нали, Стан? Може и да знам, може и да не знам. Остани при нея, млади човече, тя има нужда от подкрепата ти. Вървете след нас, каза лейтенант Антони. Щом стигне мъгъла, завиваме надясно и се промъкваме към първата врата. Ние я открехнахме съвсем леко, достатъчно, за да чуем какво става зад завесата. След половин минута отрядът се бе скупчил на ъгъла на партерния етаж, до ръба на горната тераса. Витковски потупа Латън по рамото. Върви с нея. Може нищо да не се случи, но трябва да бъдеш подготвен за всичко. Дру внимателно хвана Карин през раменете и двамата тръгнаха напред. Стигнаха до първата стъклена врата. Тя надникна зад завесата и видя човека зад осветената катедра. Русият свещеник накара тълпата да изкрещи. Зиг Хайл, Гюнтер Ягер. Карин започна да пищи. Латъм затисна устата из длани, докато ревът Зиг Хайл изпълваше залата, той я изтегли назад към ъгъла на сградата. Той е. Сподавено изрече Деврис. Фредерик. Върни я на лодката, почти изкрещя полковникът. Ние ще си довършим работата. Какво има да довършваме? Убийте кучия син? Не се държиш като таен агент, момко. Ние ще останем с вас, полковник. Капитан Диц посочи лейтенанта, който държеше в ръце миниатюрна видеокамера и записваше събитието в залата. Звезда, звезда, звезда. Те извървяха пътя към реката в мълчание. Карин предпочете да остане сама до лодката. Тя се взираше в лунните отблясъци на отсрещния бряг. Изведнъж се обърна и хвърли умоляващ поглед към Латън. Той стана и се приближи към нея. Мога ли да направя нещо за теб? Тихо попита Дру. Можеш ли да ми простиш? За какво? За това, че не се овладях. Можех да убия всички. Стенли ме предупреди. Имаше причини за това. Значи такава е била твоята тайна? Не, не, прекъсна го Карин.
Бях сигурна, че е жив, знаех, че участва в нацисткото движение, но не очаквах да видя това. Какво очакваше да видиш? Имах много възможни обяснения. Преди да падне стената, аз му казах, че ще го напусна, ако не промени начина си на живот. Алкохолът никога не е бил проблем за него, дори го правеше по-приятен и забавен. Но изведнъж той се промени, коренно, стана ужасно груб, започна да ме бие. Беше се пристрастил към наркотиците, а това бе в разрез с всичко, в което някога беше вярвал. Какво искаш да кажеш? Той вярваше в себе си, харесваше се. Отвръщаваше се от всичко, което бе в състояние да го промени. И все пак Фреди се промени. Стана загадъчен. Една нощ в Амстердам, след като вече бях повярвала на Хари, че Фредерик е мъртъв, някой ми се обади по телефона. Звучеше като пубертет, който иска да се изперчи пред приятелите си. Говореше обидни неща, свързани с секс, и тъкмо се канех да затворя телефона, когато изведнъж чух една фраза, която ме порази. Бях я чувала и преди, от Фреди. Тогава изкрещях: Боже мой, Фреди, ти ли си? Последва страшен вик. Разбрах, че съм била права. Чудя се дали още употребява наркотици. Нямам представа. Може би трябва да покажем на психиатър записа, който лейтенантът ни направи. Този запис може да се окаже златна мина. Карин, какво знае Витковски? Не знам. Каза само, че има някои стари въпроси, които са останали без отговор. Не разбрах какво иска да каже. Ще го попитам. Латам се за пъти към полковника, който стоеше с двамата командоси на десния борт на един планшир. Стан, можеш ли да дойдеш за момент? Разбира се. Полковникът прекоси палубата и застана между Дру и Карин. Стан, има неща, които знаеш, а не си ни казал, нали? Не, нищо не знаех, просто допусках тази възможност. Свещеникът беше една от любимите роли на Фреди де Вриз, при това, кой знае защо, Рус. Когато капитанът описа свещеника, аз бях до Карин и забелязах как тя настръхна. Тогава изведнъж си припомних някои неща. Не отговори на въпроса ми. Защо изобщо си помислил, че мъжът ти би могъл да бъде там? Ще се върна няколко години назад. Когато в G2 се разчу за смъртта на Фредерик в Штази, имаше някои неясни моменти, които не можехме да си обясним, като например, защо толкова подробно са записали разпитите и смъртта му. Това не беше нормално, никак не беше нормално. Обикновено тези неща се премълчават. Как реагира брат ми, когато му каза за това? Не съм му го казвал. Разбираш ли, Хари не беше просто шеф на Фредерик, той беше силно привързан към него. Сърце не ми даваше да говоря с него за нашите подозрения. Нямаше смисъл, Фреди беше мъртъв, поне така казваше досието. Имаше още една-две подробности, които ти, Карин, не би могла да знаеш. Информацията, която Фреди де Вриз ни доставяше през последните 3 месеца, беше изцяло фалшива. По това време вече бяхме вербували няколко души от Штази, които скоро щяха да останат без работа, така че се радваха да ни сътрудничат. Получихме някои доказателства, които опровергаваха разкритията на де Вриз. Защо не го разпитахте? Попита Дру. Беше толкова объркано, отвърна Витковски. Имаше вероятност да са го излъгали. Може би имаше пропуски поради преумора. Не можехме. Какви бяха тези доказателства, Стан? Попита Карин. Твоят съпруг беше летял 2 пъти до Мюнхен, където се бе срещнал с генерал Улрих фон Шнабе. По-късно установихме, че генералът е бил един от лидерите на неонацисткото движение. Латън внимателно дръпна полковника на страна. Използвай телефона си и се обади на хората на Моровбон. Кажи им да направят резервация за 3 в Кьоникс-Хоф и да осигурят видеомагнетофон. Говориш като истински командир, момче, усмихна се Витковски. Но как може един човек така да се промени? Внезапно извика Карин де Вриз. По лицето й бе изписана болка. Скоро ще разберем, каза другия прегърна. Звезда, звезда, звезда. Образите на екрана приковаваха вниманието, въпреки постоянната нестабилност на малката видеокамера и завесата, която често се появяваше и блокираше обектива. Русият свещеник говореше пред изцяло мъжка публика, която се състоеше от 36 души, някои от които не бяха германци, но всички бяха богато облечени, едни, по-неофициално, в облекло за яхта и скъпи маратонки, други, в делови костюми.
Всички бяха съсредоточени, някои гледаха неловко, когато думите на свещеника станаха прекалено яростни, но всички ставаха и скандираха: «Зиг Хайл!» Русият свещеник ги пронизваше с поглед. Камерата има високочувствителен микрофон, така че ще чувате всичко съвсем ясно, бе казал преди това лейтенант Антони. Опитах се да заснема всяко лице в близък план с цел идентификация. Тъй като господин Латън не говори немски, двамата с Крис взехме под наем пишеща машина и се опитахме максимално точно да преведем думите на Гюнтер Ягер. «Много добре, Джери», каза Дру и седна между Витковски и Карин. «Добре, време е да видим записа. Приятели мои, мои войници, истински герои на Четвъртия райх, имам великолепна новина за вас. Вълна на унищожение ще връхлети нашите врагове. Часът е определен, остават ни не повече от 40 часа. Всичко, за което сме се борили, ще даде своите плодове. Това ще бъде международна парализа. Враговете ни са объркани, обвиняват се взаимно в участие в нашето велико движение. Те ни ругаят, но милиони други ни аплодират. Да освободим коридорите на властта от евреите, да депортираме негрите, да размажем социалистите. Светът трябва да се получи от римляните, преди кръвта на робите да е заразила вените му. Трябва да бъдем силни и да не толерираме низшите. Но да се върнем към нашата акция. Повечето знаят името й. Нарича се водна мълния. Мълнията удря и убива, и водата ще направи същото. След по-малко от 40 часа водните резервуари на Лондон, Париж и Вашингтон ще бъдат заразени с необикновена отрова, която ще убие стотици хиляди. Правителствата ще бъдат парализирани, ще бъдат необходими дни, може би седмици, за да се направи анализ на токсините и още седмици, за да се вземат мерки. А до тогава... Достатъчно, каза Латън. Изключи това нещо и веднага копира и записа. Не знам как ще го направите, но трябва да изпратите копия в Лондон, Париж и Вашингтон. Освен това изпратете по факса, чийто номер ще ви дам, този превод, аз ще се свържа по телефона с всеки, за когото се сетя. Боже, имаме само 40 часа. 38. Уесли Сорънсън говореше по телефона с Латън, който се обаждаше от Бон. Водните резерви. С тях се занимава армейският инженерен корпус. С това трябва да се заемат всички в Пентагона, Лангли, ФБР и полицията, УЕС. Става въпрос за водоизточниците на Вашингтон. Те се охраняват. Да се удвои, утрои, учетвори охраната. Настоя Дру. Този маняк нямаше да им обещава това, ако не беше сигурен, че ще го изпълни. Обзалагам се, че в тази игра са вложени повече пари, отколкото има в банките на половин Европа. Те са жадни за власт и подозирам, че разполагат с неизчерпаеми средства. Господи, остават ни по-малко от 40 часа. Как върви идентифицирането на участниците? Откъде да знам, по дяволите? Ти си първият, на когото се обаждам. Ние само движим нещата, президентът на Германия ни позволи свободно да използваме сателитните връзки от правителствените централи, за да се свързваме с френското, британското и американското разузнаване. Всички въпроси и изявления ще бъдат отправени към теб. Няма да допусна никакви изявления. Атмосферата в цялата страна е напрегната, може да стане по-зле и от времето на Маккарти. Вече имаше публични изяви, поход до правителствената централа в Трентън. Тълпите започват да наричат нацисти политици, администратори, профсъюзни лидери и шефове на корпорации, които имат връзка с тези, които открито бяха разследвани. И това е само началото. Почакай, прекъсна го гласът на Латън от отсрещния край. Почакай малко. Тези имена бяха донесени от Хари, от долината на братството, нали? Разбира се. Според архивите на Ми-6, брат ми е дал да се разбере, че трябва да бъдат проверени не само имената, но и всичко, свързано с тях. Естествено, това е стандартната процедура. След като получихме тези имена, нацисткото командване е заповядало Хари да бъде убит, нали? Очевидно. Защо, Уес? Защо ме преследваха толкова настървено, като гладни вълци? И аз не разбрах защо. Струва ми се, че аз започвам да разбирам. Трудно ми е да го кажа, но предполагам, че Хари е донесъл списък с фалшиви имена. Направили са го с цел да предизвикат същата тази атмосфера, за която говорихме досега. Познавах брат ти и не вярвам, че някой би могъл да го излъже. Може би не е имал друг избор. Да не си е изгубил ума. Разбира се, че е имал друг избор.
А ако предположим обратното, че си е изгубил ума? Това имах предвид. Герхард Криогер е мозъчен хирург. Той пристигна в Париж с риск на живота си, за да убие Хари. Първо, имаше заповед той, т.е. аз, да бъда обезглавен. Второ, трябваше да ме застрелят така, че да ми пръснат черепа. Лявата страна на черепа? Мисля, че можем да уредим да се направи аутопсия, каза директорът на консулски операции, а после добави, разбира се, само ако е неотложно. В момента трябва да действаме бързо, за да успеем да спрем операцията, с която възнамеряват да убият стотици хиляди хора в Париж, Лондон и Вашингтон. Ягер каза, че става дума за токсични вещества във водните резервуари. Не съм експерт по водите, но все пак разбирам малко от тези неща. Трябва да се организира масирана атака. За да предизвикат някакъв ефект върху водата на големите градове, тези вещества трябва да се доставят с няколко десетки тежкотоварни камиона, които не могат да се придвижат незабелязано. Освен това, трябва да им се осигури достъп до резервуарите, което е направо невъзможно за такъв голям брой превозни средства. Загражденията наподобяват стени на затвор, снабдени с алармена сигнализация. При опит да се стигне до водоизточника се изпращат сигнали и веднага се прави проверка. Вие сте направо експерт, господин директор. Глупости, това се учи още от бойскаутите и се знае от всеки инженер, който работи за правителството. А какво ще кажеш за придвижване по въздуха? Абсолютно невъзможно. Трябва да разполагат с поне две ескадрили нисколетящи товарни самолети. По всяка вероятност ще се разбият един в друг, но дори и да не стане това, ще се чуе ужасно бръмчене, а да не говорим, че ще бъдат засечени от радарите. Значи отхвърляш този вид саботаж, така ли? Дру, знаеш по-добре от мен, че различните мнения са най-важното условие за успех в нашата работа. Това Копеле вече е измислило как да го направи. Тогава най-добре да се залавяме за работа, нали така? Ще поддържам връзка с МИ-5 и КДОРСЕ. Ти ще се заемеш с установяване самоличността на всички от събранието на Рейн. Действай съгласувано с Клод, МИ-6 и немското разузнаване. До утре трябва да сме арестували всички тези фанатици. И проучи първо чужденците, не ги оставяй да напуснат страната. Звезда. През следващите 21 часа правителствените компютри се трудиха бясно, като изпращаха отделни снимки до разузнавателните служби в Германия, Франция, Англия и Америка. От 36-мата мъже, присъствали на събранието, 17 бяха немци, имаше 7 американци, 4 британци и 5 французи, имаше и 3 неидентифицирани, които вероятно вече си бяха купили билети за някои от международните полети. Всички бяха тайно арестувани и задържани в изолирани затворнически килии без възможност за контакт с когото и да било. Не им дадоха обяснения, не им позволиха да се обадят по телефона. Ако човекът беше по-известен, семейството му биваше уведомено за внезапно делово пътуване или удължаване на конференцията. Само Гюнтер Ягер бе оставен на мира. Далеч от събитията през последните 21 часа, той се намираше сред най-довереното си обкръжение в скромния си парк на бреговете на Рейн. Така решиха командванията на всички страни. Никой от арестуваните неонацисти не можеше да съобщи каквито и да било подробности относно операцията Водна мълния. Стратегиите, които те предложиха с надежда за по-добро отношение и снисходителност, бяха изключително непрактични и очевидно неверни. Дори истерикът Ханс Траутман, на когото бяха показани видеозаписи на сексуалните му преживявания, не можа да разкаже нищо съществено. Мислите ли, че бих скрил нещо от вас? Боже мой, аз съм хирург и мога да разбера кога една операция ще се провали. С нас е свършено. Само Гюнтер Ягер знаеше отговорите. С това се съгласиха и специалистите-психиатри. Състоянието му е маниакално-депресивно, контролирана параноя, което означава, че постоянно живее на ръба. Един тласък, и той ще падне в бездната на пълната лудост. Всеки опит за контакт с новия фюрер се контролираше. Телефони, радиовълни, пощенски пратки. Агенти с мощна електронна подслушвателна апаратура стояха в храстите и по дърветата, подслушваше се всеки инч пространство около къщата край реката. Всички чакаха Ягер да се свърже с някого и да каже нещо, което да им даде ключа към операция Водна мълния. Но нищо не ставаше, а часовете минаваха. Лондон, Париж и Вашингтон бяха под обсада.
Взводове въоръжени войници патрулираха и претърсваха всеки фут от съответните райони. Тръбите, които водеха към резервуарите, бяха блокирани. Бяха съоръжени други тръби по заобиколни маршрути. В тухлената водна кула в Вашингтон операционните и охранителни системи бяха поверени на експерти от армейския инженерен корпус. В Бон, тъй като нямаше доказателства, че водна мълния ще засегне града, правителството беше предоставило всички ресурси на разположение на съюзниците, станали сега техни съюзници, защото никой на земята не искаше нацизмът да се възроди, а най-малко управляващите кръгове в Германия. В критичните часове на нощта, определена за водна мълния, камиони, които на пръв поглед превозваха всичко, от лен до кухненско оборудване, караха бавно, без да се набиват на очи, към местата за паркиране около Бундестага. В тези камиони бяха складирани варели с гориво с високо октаново число, свързани с помпи, достатъчни, за да залеят цяло футболно игрище. Гюнтер Ягер не можа да устои на изкушението, това бе лично негова идея, която той не бе споделил с никого, освен с дисциплинираните си съратници, те трябваше да осъществят начинанието. Щяха да подпалят Бундестага и да го изгорят до основи. Повторение на историята с Райхстага. Бе записал Ягер в личния си дневник. Звезда, звезда, звезда. До никъде не сме стигнали. Възкликна Карин. Двамата с Латъм седяха в апартамента си в хотел Кьоникс-Хоф. В Бон беше 1 часът сутринта. Витковски и двамата командоси спяха в другите стаи, изтощени от почти двудневното бодърстване. Латъм чувстваше, че клепачите му тежат като лово, едва държеше очите си отворени. Всички се съгласихме, че ако до 6 часа сутринта нищо не се случи, ще го арестуваме и ще го разпитаме. Няма да има разпит, Дру. Фреди никъде не отиваше без подръчни средства, с които да се самоубие, ако бъде заловен. Винаги казваше, че това не е героизъм, а просто страх от мъчения. Предпочиташе да избегне болката. Затова не повярвах на информацията от Щази. За капсула с цианка ли е в яката ли ми говориш? Брат ти Хари носеше у себе си същото. Никога не би го използвал. Залогът е голям, Дру. Латън бавно се наклони към облегалката на канапето. Той спеше. Има и друг начин да го спрем, прошепна Девриз, влезе в спалнята, взе едно одеяло и се върна да завие Латън. След това отново влезе в спалнята и вдигна телефонната слушалка. Звезда, звезда, звезда. Телефонният звън смути Дру. Той се пресегна за слушалката и падна от канапето. След това несигурно се изправи. Телефонът престана да звъни и след половин минута от спалнята изскочи Витковски, беше полуоблечен. По дяволите! Изкрещя полковникът. Какво има? Попита Латъм и разтърси глава. Тръгнала е след Девриз, сама. Какво? Карин е използвала нашите кодове и е минала през охраната на Ягер. Кога? Преди няколко минути. Обади се служителят от охраната. Да се махаме от тук. Къде е оръжието? Беше тук, на масата. Боже, тя го е взела. Сложи си дъждобрана. Вали от 1 час. Колата на немското разузнаване пътува за насам, докладва капитан Диц, който изскочи от вратата на третата спалня, следван от лейтенанта. Двамата бяха напълно облечени, с пистолети в кобурите. Да побързаме, можем да стигнем за 20 минути. Обадете се на шефа на охраната и му наредете да я спрат или да тръгнат след нея. Възкликна лейтенант Антони. Не. Изрева Витковски. Ягер ще побеснее, ако го притиснат, и ще убие всички. Не чухте ли какво казаха психиатрите? По-добре да е сама, докато ние отидем да й помогнем. Дайте ми пистолет, каза Дру. Звезда, звезда, звезда. След като се представи за човек от 5-членната група Н2 и след като кодовото име бе проверено и потвърдено от служителя на немското разузнаване, който отговаряше за целия екип около къщата на Ягер, Карин Девриз бе информирана за положението и получи конкретни инструкции. В района са разположени 9 човека с необходимата апаратура. Облечени са в маскировъчни костюми и стоят сред храстите, няколко души са се качили по дърветата. Въпреки извънредното неудобство, дъждът е предимство за нас. Двата поста на Гюнтер Ягер са разположени на 25 метра зад бараката за лодки. В тази ситуация е изключително важно да не ви забележат, затова ще ви дам следния съвет. Тръгнете по старата пътека. Ще стигнете до игрище за крикет.
На отсрещната страна има голям разклонен бор. Там се е настанил един от моите хора, който наблюдава бараката. В ръката си ще държи фенерче. Ако светне два пъти, това означава, че постът се разхожда наоколо. Ако светне три пъти, всичко е чисто. Тогава можете да прекосите игрището. От другата страна има пътека, която завива наляво. След около 40 крачки има много остър завой. Ще погледнете надясно, там стои друг човек, който също ще ви светне с фенерче. Той наблюдава страничната врата, която е точно в края на пътеката, ще я видите. Страничната врата. Там живее Ягер, продължи служителят от немското разузнаване. Има спалня, баня, кабинет и пристройка към северната стена. В нея има малка капела с ултар. Казват, че там прекарва часове в размисли. Тази врата е личният му вход, тя е най-близо до речния бряг и никой друг няма право да я ползва. Фронталната врата се намира много по-нататък, наляво, използват я посетителите и пазачите. С други думи, неговият вход е напълно отдален от останалата част на къщата. Да. Господин Моро ме откри, след като му се обадихте в Париж, и заедно изработихме плана за придвижване до там с минимален риск. Какво ви каза той? Че познавате Гюнтер Ягер от години и че сте отлично обучен стратег, че можете да постигнете неща, които другите не биха могли. Освен това спомена, че ще бъдете въоръжена и ще можете сама да се защитите. Надявам се да се окаже прав, тихо каза Карин. Вашите шефове одобряват тактиката ви, нали? Втренчи се в нея немският агент. Разбира се, в противен случай Моро не би ви се обади лично. Така е. Дъждобранът ви е прогизнал. Не мога да ви предложа друг, но имам чадър. Заповядайте. Благодаря ви, много съм ви задължена. Имате ли връзка с вашите служители? Да, но не мога да ви позволя да се свържете с тях. Много е рисковано. Разбирам. В такъв случай само им кажете, че тръгвам. Бъдете много внимателна, госпожо. Можем да ви отведем до вратата, но нищо повече не можем да направим. Знам. Карин отвори чадъра и тръгна през дъжда по покритата с плочки пътека. Тя вдигна глава и погледна изпод периферията на ленената си шапка към огромния бор и другите дървета от отсрещната страна. Изведнъж светна фенерче. Два пъти. Охраната патрулираше из района. Карин се наведе, като продължаваше да се взира в мокрия мрак. Не след дълго се появи друг сигнал. Светнаха три пъти. Пътят беше чист. Тя тичешком прекоси игрището, обувките й потъваха във високата мокра трева. Накрая стигна до втората пътека. Без да се колебае, Карин продължи по нея. Отброи 40 крачки и потърси с очи острия завой, но го забеляза прекалено късно и скочи право в листака. Не можеше да види пътя. Тя с усилие се изправи на крака и вдигна чадъра, беше счупен. Погледна надясно, както я бяха инструктирали. Там нямаше нищо, беше тъмно и валеше дъжд. Карин не смееше да помръдне, преди да види сигнала. Накрая се появи три светвания. Тя бавно и предпазливо тръгна по пътеката. В далечния ляв край на къщата се виждаше светлина, навсякъде другаде беше тъмно. Сградата беше много голяма, имаше само един етаж. Служителят от немското разузнаване й беше казал, че има една пристройка и че тук живее само Гюнтер Ягер. Но пристройка беше направена и отдясно, достатъчна за две, три или четири допълнителни стаи за прислугата. Централният вход наистина беше много по-наляво, в края на покрита с чакъл пътека, асиметричен, според сегашната мода, и отдалечен от квартирата на Ягер. Пред нея се намираше страничната врата, в малкото преддверие се виждаше червена светлина. Карин пое дълбоко дъх, като се надяваше да успокои ударите на сърцето си, извади автоматичния пистолет на дро от джоба на дъждобрана и тръгна през тревата към червената светлина. Някой трябваше да умре, или тя, или той. Това беше краят на техния брак. Но първо трябваше да разкрие плана на Фредерик де Вриз, най-блестящият от всички агенти и провокатори, измислил операция Водна мълния, за да парализира Лондон, Париж и Вашингтон. Карин се приближи към малкото преддверие, дъждовните капки силно барабаняха по покрива. Внезапно я обзе страх, почувства се объркана. Вратата беше леко открехната, а зад нея се виждаше черен мрак. Тя стисна здраво пистолета на латъм и блъсна вратата. Влезе. Знаех, че ще дойдеш, скъпа моя, чу се глас, който отекна в невидимите стени. Затвори вратата, ако обичаш. Фредерик. Винаги си ме наричала Фредерик,
когато си била ядосана. Сега ядосана ли си? Къде си? По-добре да говорим на тъмно, поне на първо време. Откъде знаеше, че ще дойда? Разбрах го, още когато ти и любовникът ти отлетяхте за Бон. В такъв случай ти е известно, че знаят кой си. Това няма никакво значение, рязко я прекъсна Девриз Ягер. Вече нищо не може да ни спре. Няма да се измъкнеш от тук. Ще се измъкна, разбира се. Всичко е уредено. Как? Всички те познават и няма да те изпуснат. Защо? Защото са отвън, на 4 акра около връст, скрити в храстите с подслушвателни апарати и ме чакат да се свържа с останалите в Германия, Англия, Франция и Америка, за да обвинят един и да арестуват други, само защото съм говорил с тях. Искам да ти кажа, скъпа, че много се изкушавах да се обадя на президентите на Франция и Съединените щати, както и на английската кралица. А защо не го направи? Защото щеше да стане смешно, а ние сме ужасно сериозни хора. Кажи ми, Фредерик, къде седя на човекът, който повече от всички мразеше нацистите? Това не е точно така, отсечено каза новият фюрер. Първо, отвръщавам се от комунистите, защото са глупави. Прахосват силите си, като се опитват да живеят според марксистката доктрина за равенство при условие, че равенство не съществува. Издигат необразовани плебеи и грубияни. В края на краищата, за тези хора няма нищо велико. Никога преди не си говорил така. Говорил съм, разбира се. Просто ти не си ме слушала достатъчно внимателно. Но това също няма значение, защото аз прогледнах и видях истината, за това ми помогна един хирург, който осъзна, че аз съм човекът, от когото имат нужда. Ханс Траупман. Попита Карин и се ядоса, че е произнесла това. Той вече не е сред нас, благодарение на твоята група некадърници. Постъпихте толкова аматьорски. Траупман даде живота си за нашата кауза, а той едва ли някога е желал да умре по друг начин, защото нашата кауза е всичко. Много неща знаеше Ягер, но не знаеше всичко. Той вярваше, че Траупман ме умрял в лодката си. Чия кауза, Фредерик? Тази на нацистите? На тези чудовища, които екзекутираха твоите баба и дядо и принудиха родителите ти да живеят в мизерия, докато накрая отнеха живота им? Много неща научих, откакто ти ме изостави. Аз ли съм те изоставила? Отмених екзекуцията си с диаманти, с всички диаманти, които бях оставил в Амстердам. Но след като стената падна, никой нямаше нужда от мен. На кого щеше да потрябва един таен агент, който вече няма кого да шпионира? Какво щеше да стане с моя живот? С огромните сметки, лимузини, скъпи курорти? Помниш ли курорта на Черно море, Севастопол? Боже мой, така се забавлявахме, а аз имах на разположение 200 000 американски долара за операцията. Какво ще кажеш за каузата, Фредерик? Отдадох и се с цялото си същество. Отначало други пишеха речите ми. А сега ги пиша сам, малки героични симфонии, които изправят публиката на крака. Те ме почитат, обожават ме, а аз ги водя към екзалтация. Как започна всичко? Фреди, така е по-добре. Наистина ли искаш да знаеш? Кога не съм се интересувала от теб? Да, беше чудесно, но през повечето време ти се държеше като развратница. Какво? Карин изведнъж понижи глас. Съжалявам, Фреди, наистина съжалявам. Ти замина за Източен Берлин и повече не чухме нищо за теб. Накрая разбрахме, че са те екзекутирали. Знаеш ли, лично написах рапорта. Беше сензационен, нали? В Източен Берлин започна всичко. Някои хора в Щази имаха връзки с Мюнхен, с един генерал от неонацисткото движение. Те оцениха моите способности, прекалено дълго ги бях правил на глупаци. След като ме освободиха благодарение на моите диаманти, няколко души дойдоха при мен и ми казаха, че имат нещо предвид за мен. Източна Германия беше в упадък, целият Съветски съюз беше в упадък, всички знаеха това. Отидохме с самолет до Мюнхен и там се срещнах с този генерал, фон Шнабе. Беше интересен човек, но дълбоко в себе си беше педант и безчувствен бюрократ. Не можеше да бъде водач. Затова пък имаше концепция, която можеше да се осъществи и да промени облика на Германия. Да промени облика на Германия. Недоверчиво повтори Карин. Как би могъл един никому неизвестен генерал, участник в това глупаво движение, да постигне подобно нещо?
като проникне в Бундестага, а за това проникване аз знаех прекалено много. Не отговори на въпроса ми. Фреди. Някога живяхме щастливо заедно, гласът на Ягер се сливаше с шума на дъжда, който барабанеше по покрива и прозорците. Ще отговоря на твоя въпрос. За проникването в Бундестага просто трябваше да се намерят подходящи хора. Генералът и Ханс Траутман ги търсеха из цялата страна, способни хора, но неоценени. Преместваха ги в по-незначителни икономически райони и организираха кампаниите им по-добре, отколкото техните опоненти успяваха да го направят. Знаеш ли, че в момента в Бундестага има повече от 100 наши привърженици? И ти беше един от тези хора. Аз бях най-добрият, скъпа. Дадоха ми име, биография, нов живот. Станах Гюнтер Ягер, свещеник в малко селце в Кухорст, когато църковното настоятелство премести в Штраслах край Мюнхен. Бях отлъчен от църквата, защото се борех за лишената от граждански права средна класа, която представлява гръбнакът на нацията. Получих място в местния Ландестаг и като провеждах кампанията си, Ханс Траутман ме наблюдаваше. Накрая взе решение, аз бях човекът, от когото движението се нуждаеше. Фантастично! Станах император, крал, този, който диктува правилата, фюрер на Четвъртия райх. И това ти харесва, така ли? Защо не? Това е същото, с което се занимавах и в миналото. Преследвах враговете, прониквах в лагера им, държах речи, за да спечеля доверието на съратниците си, участвах в приеми и симпозиуми, всичко това беше само подготовка за най-голямото ми постижение. Някога ти смяташе тези хора за свои врагове. Сега не смятам така. Те са прави. Светът се е променил и е станал по-лош. Дори комунистите бяха по-добри от днешните хора. Когато една силна държава остане без дисциплина, тя се превръща в сбирщина от глупаци, които се избиват един друг като зверовете в джунглата. Ние ще премахнем зверовете и ще преструктурираме държавата, ще издигнем тези, които и служат най-предано. Наближава зората на нашия нов ден. Хората никога няма да забравят жестокостта на нацизма, Фреди. Може би, но и това ще премине, когато светът стане свидетел на резултатите. Чиста държава, управлявана от силни хора. Демокрациите се борят за все по-големи права, но нямат повече право да грешат. Бог да пази американците, те не разбират, че тяхната конституция утвърждава това, което е било преди 200 години. Наистина, ако собствениците на земя са се издигнали благодарение на собствените си усилия, те имат право да гласуват. Говориш за аграрното общество, нали? Изненадвам се, че го знаеш, историята никога не е била от силните ти страни, скъпи. Всичко се промени. Всички лавици тук са пълни с книги и всеки ден пристигат нови. Чета по 5-6 на седмица. Позволи ми да ги видя, позволи ми да видя и теб, Фреди. След малко, скъпа, след малко. Има нещо хубаво в тъмнината, не искам да те виждам сега, предпочитам да си спомням каква беше преди. Красива, жизнена, толкова се гордееше с мен, твоя съпруг. Издаваше ми тайни от НАТО, отчасти на това дължа живота си. Ти беше на страната на НАТО. Но сега съм на вярната страна. Би ли ми помогнала сега? Зависи, скъпи. Много си убедителен. Толкова съм развълнувана от думите ти. Винаги си бил изключителен, дори хората, които се разочароваха от теб, казваха колко много. Говориш за моя приятел. Моя бивш приятел Хари Латън, който сега е твой любовник. Грешиш, Фреди, Хари Латън не ми е любовник. Лъжеш. Винаги се е възхищавал от теб, чакаше ти да се заинтересуваш от него. Прекалено дълго сме живели заедно, знаеш кога казвам истината. Чувал си ме да изричам стотици лъжи в твоя полза. Хари Латън не ми е любовник. Кой е твоят любовник? Този, който се представя за Хари. Защо? Защото ти искаше да убият твоя приятел Хари. Как можа да постъпиш така, Фредерик? Хари те обичаше като... като брат. Той разкри нашата главна квартира в Алпите, спокойно каза Ягер. Хари е част от един експеримент. Нямах друг избор, трябваше да се съглася. Какъв експеримент? Медицински. Така и не разбрах за какво става дума. Траутман беше много ентусиазиран, а не можех да тръгна срещу него. Той беше моят наставник, човекът, който ме издигна. Ти си новият Адолф Хитлер, така ли? Прочетох няколко пъти Майн Кампф и всички биографии, които успях да намеря.
Нямаш представа колко си приличат нашите съдби. Това е лудост. Нищо подобно. Ако всичко това се осъществи, хиляди хора ще загинат. Да, така е, но това бързо ще отмине, ще се забрави и светът ще стане много по-добър. Няма да има войни, нашият прогрес ще бъде сигурен, дори вече е започнал. За няколко месеца ще сменим правителствата, ще създадем нови закони, които да дават предимство на силните и чистите, а в рамките на няколко години цялата безполезна, долнопробна маса, утайката на обществото, ще бъде пометена завинаги. Не е нужно да ми държиш речи, Фреди. Но това е така. Не виждаш ли? Не виждам теб. Искам да видя своя изключителен съпруг. Моля те, включи осветлението. Имам малък проблем. Защо? Промени ли си се за 5 години? Не, но аз нося очила, а ти – не. Знаеш, че аз нося, но само когато очите ми се уморят. Да, но при мен е друго. Мога да виждам в тъмното и виждам пистолета в ръката ти. Сега си спомних, че си левачка. Помниш ли как искаше да играеш голф с мен и аз ти купих стикове? Те се оказаха неподходящи. Разбира се, бяха за десняци. Нося пистолет, защото ти винаги си ми казвал да не ходя на срещи през нощта без оръжие. Да, защото те пазех. Твоите приятели отвън знаят ли, че имаш оръжие? Не видях никого. Дойдох сама. Сега вече лъжиш, но това няма значение. Хвърли оръжието на пода. Карин се подчини, а Деври Сягер включи осветлението, лампата освети малка капела с олтар, на който висеше златно разпятие на фона на пурпурна завеса. Новият фюрер седеше на молитвен стол. Беше облечен в бяла копринена риза с разкопчана яка, светло-русата му коса блестеше, а красивото му лице с остри черти изглеждаше много привлекателно. Как изглеждам след 5 години, скъпа? Красив, както винаги. Хер Хитлер никога не е притежавал това качество. Знаеш ли, че е бил много нисък и е носил високи обувки? Красотата винаги ми е помагала, но аз съм много скромен и се преструвам, че не забелязвам жените. Суетата пречи на водача. Сигурна съм, че благоговеят пред теб. Аз също благоговеях някога. И още благоговея. Кога разбрахте, че Гюнтер Ягер е новият водач на неонацистите? Един от зоненкиндерите се огъна при разпита. Предполагам, че под въздействието на наркотиците. Това е невъзможно, никой от тях не знае за това. Сигурно си се разкрил, без да разбереш. Нали каза, че си ходил на събрания и си държал речи? Само пред хората в Бундестага. Всички останали получаваха записи. Тогава някой те е предал, Фреди. Чух нещо за един католически свещеник, който отишъл да се изповяда и поставил на сериозно изпитание съзнанието на своя изповедник. Боже мой, та това е онзи идиот Палц. Толкова пъти съм казвал, че трябва да го изхвърлим, но Траупман твърдеше, че имал много привърженици сред работническата класа. Ако зависеше от мен, бих го разстрелил. Карин почувства облегчение. Беше дръпнала вярната струна. Името на Палц бе познато от разпознатите на видеозаписа лица. Монсеньор Палц беше възрастен човек, когато католическата иерархия в Германия никак не харесваше, това се потвърди от телефонния разговор с епископа на Бон. Той не пестеше думите си, некадърник, лицемер, който трябва да бъде пенсиониран. Карин изчака съпругът и да се успокои. Фреди, внимателно започна тя, този свещеник каза, че в Лондон, Париж и Вашингтон ще се случи нещо ужасно, мащабна катастрофа, от която стотици хиляди ще загинат. Вярно ли е, Фреди? Фюрерът мълчеше мрачно и напрегнато. Когато заговори, гласът му прозвуча нервно и дрезгаво. Значи за това си дошла. Изпратили са те да разузнаеш какво представлява нашата операция. Дойдох по своя воля. Те не знаят, че съм тук. Никога не си била добра лъжкиня, сигурно е така. Вече казах, че нищо не би могло да ни спре. Като всички велики водачи аз поемам цялата отговорност и съм запознат с общите насоки и окончателните резултати, но не и с техническите аспекти. Не знам дори имената на тези, които ще ги осъществят. Знам, че има връзка с водоизточниците на тези градове. Така ли? Сигурен съм, че монсеньор Палц е бил много обстоятелствен в описанията на техническите подробности. Защо не попитате него? Няма да стане, Фреди. Ще се провалите. Всички ще бъдат заловени.
Там ви очакват стотици войници, готови да стрелят по всеки, който се опита да стигне до водата. Ще бъдеш разобличен? Разобличен. Спокойно попита Ягер. От кого? От един старец, който не може да каже кой ден сме днес, кой месец и коя година. Не ставай смешна. Фредерик, има видеозапис от последното ви събрание. Всички присъствали са арестувани. Всичко свърши, Фреди. За Бога, отмени водна мълния. Да отменя водна мълния. Боже мой, виждам, че казваш истината. Гюнтер Ягер стана от молитвения стол. Никой не може да спре вълната. След по-малко от час аз ще отлетя за страна, в която приветстват нашето дело и оттам ще наблюдавам как моите последователи заемат ръководни правителствени длъжности. Няма да се измъкнеш. Много си наивна, скъпа, каза Ягер, отиде до алтара и натисна един бутон под златното разпятие. Изведнъж подът се разтвори и откри течащите води на реката. Долу ме чака подводница с ескорт от лодки. Тя ще ме откара до Кёнигсвинтер, където ме очаква самолет. А какво ще стане с мен? Имаш ли представа от кога не съм бил жена? Спокойно попита Ягер. Години наред носех монашески одежди и наблюдавах как другите, които не издържаха на изкушенията, се поддаваха на компромиси и поквара. Моля те, Фредерик, не ми говори за това. Не ме интересува. Трябва да те интересува. Повече от 4 години живях по този начин и доказвах, че съм достоен да бъда върховен водач. Не обръщах внимание на предизвикателно облечените жени и не допусках в мое присъствие да се разказват неприлични анекдоти. Сигурно е било непоносимо за теб, каза Карин, докато оглеждаше стаята. Винаги, когато се връщаше от задача в източния блок, ти носеше огромно количество презервативи и телефонни номера на жени. Тършувала си из дрехите ми. Обикновено го правех, преди да ги занеса на химическо чистене. Винаги си имала готов отговор за всичко. Казвам ти истината. Но какво ще стане с мен, Фредерик? Ще ме убиеш ли? Не, все още си ми жена пред Бога. Освен това, подводницата е предвидена за двама души. Ти ще бъдеш моя спътница и компаньонка, моя императрица, като госпожица Браун за Адолф Хитлер. Ева Браун се е самоубила заедно с своя император. Това не ми допада. Няма да дойдеш с мен, така ли? Не, няма да дойда с теб. Ще го направиш, едва чуто каза Гюнтер Ягер и започна да разкопчава бялата си копринена риза. След като я свали, започна да разкопчава колана си. Внезапно Карин се хвърли към автоматичния пистолет на Латъм, който бе оставила на пода. Ягер се втурна напред и я ритна с носа на ботуша си в стомаха. Тя падна на пода, сви се и застена от болка. Сега ще дойдеш с мен, скъпа, каза новият фюрер, свали панталона си и го остави на молитвения стол.